Всемогъщи Боже, събрани сме в името на Отца, Сина и Светия Дух, един Бог в три лица. Вярваме на думите Ти, Господи Исусе, че където Твама и Трима са събрани и Ти си там. Ти си тук със Твоя Дух, за да ни утешаваш, да ни насърчаваш, да укрепваш вярата ни, Амин. Да ни изцеляваш и да ни спасяваш. Господи, живееме в много трудно време. Ето в България вилнува, вилнее мор. Много хора загиват, отиват си. Много врагове на кръста Христов, слуги на сатаната, подмамват хората. И понеже няма знание за Бога, Твоите люди загиват от липса на знание. Да, Господи. Ние те молим да се смилиш над България. Да, Господи. Господи, всичките тия наказания, гърдушки, вихрушки, наводнения, вярваме, че са допуснати, за да се замислят хората. Да, Господи. Че са уязвими, че не са толкова велики, както си въобразяват. Ние те молим за църквите, защото виждаме, че и там има отстъпление. Ние те молим, Господи, да възстановиш пълното и чисто Евангелие в българските църкви. Молим те Твоето присъствие, Души Святи, да бъде на това място и на всяко място. Алелуя! Във всяка църква, във всяка православна и инославна църква в България, където събират Божието име, моля те Ти да ръководиш, Ти да изобличаваш, Ти да насърчаваш. Молим те, Господи, за Твоята благодат, защото без Твоята благодат нищо не можем да сторим. Нашите праведни дела са като мръсна дрипа, казва пророк Исаия. Ние те молим, Господи, да погледнеш милостиво, защото разчитаме на Твоята милост. Знаем, че Писанието казва, че си много милостив и много жалостив. И затова идваме при Тебе, Господи. Вярваме, че Ти си нашия Небесен Отец, Отче Святи и Праведни. Вярваме, че Ти си нашия Господ и Спасител Исусе Христе. Вярваме, че Ти си нашия Утешител и Ръководител, Животворящи Души Святи. Да, Господи. И затова се радваме, когато Ти си между нас и усещаме Твоето присъствие, Твоето помазание, Твоята сила. Затова те молим и тази вечер да ни подсетиш със сила отгоре. Алилуя. И да смъмреш и да пропъдиш всяка сила, която идва отдолу от тъмнината и от омразата и да настана между нас Духът на любовта, на благоговението. Помогни ни да бъдем единодушни. Господи, и да изпълняваме Словото Ти такова, каквото е, без много да мъдруваме, защото Твоите думи са обикновени, ясни, прости, малките деца ги разбират. Да, Господи. И възрастните ги разбираме. Молиме Те Твоето Слово да бъде в сърцата ни, в умовете ни, в домовете ни. И Те молиме да опазиш църквата си, Господи, в България, да опазиш домовете на християните от всяко враже присъствие, да изобличаваш всички слуги на дявола в България да се покаят, Алилуя. За да не гинат и да не пътуват за втората смърт. Да, Господи. Остани с нас, Души Святи, и ръководи това събрание. Покланяме Ти се и Ти славим, Свята Тройце. Един Бог в три лица, Отец, Син и Светия Дух. Амин. Амин.
Hallelujah.
Yeah, that was all of the Lord. Yeah, that was all.
Thank you.
син, който, но той така го е разказал, нали, че разбира, че майка му умира, когато той изобщо не е искал да види, да я учител, да я уважавал. И когато научава, че тя умира, той тича, иска да я види, но близките му не го пускат. И му казват, махай си от тук, ти оскърби майка ти, ти беше непослушен син. И накрая се събужда и разбира, че е било сън и наистина е бил такъв. И се дига, отива при майка си, иска прошка и така нещата се оправят. Така че трябва да бъдем много внимателни към нашите роднини. Слушах по тази пловдивската телевизия, че е възможно някой да е бил проколнат от роднините си заради вярата, защото нали, има много, аз знам такива хора, които родителите са упорити атеисти, антихристи, комунисти, когато децата им повярват, те са готови да ги кълнат, да ги преследват. Но беше такова поучение на някакъв светия там, че ако това се случи с нас, да бъдем спокойни, че такава клетва заради Бога, заради Исус, Бог никога няма да изпълни. Никога няма да изпълни, но такива синове дъщери да направят всичко възможно да се помират с родителите, да им простат, защото тези родители, които са прокляли детето си, заради това, че е станал християнин, фактически те ще са попаднали под проклятие. Те попадат под проклятие заради вярата. Но аз вярвам, че такива хора Господ ги обръща в крайна сметка. Аз съм свидетел на такива хора. Такъв беше бащата на брат Томи Караколев. Той дойде от Ума. Говори ли те нещо името Караколев? Говори ми. Корим Караколев и беше треньор като младеж. Той вика, а, бай Коре, той почина. И не се сещам за това. Вика, Томи Караколев позна, а, познавам, вика, ние, ти ли очи си рома да вярва Бог? Викам, аз вас мога ли да ви накарам да повярвате Бога? Никога! Никога! Е, викам, никога, но можете да повярвате. Нема да повярвам. Обаче накрая повярва, нали? Като го притисна Господ, разболя се и повярва. Никога е такъв, нали? И аз го питам, добре, какво имаш против това? Да са те викали в милицията, да са те разкарвали да одиш да го пускаш от... Кварталния, да са те викали там, че се е избил някоя кръчма и се е напил. По-добре да ме викат милиционерите, че се пие, че е пиян, че е в кръчмите. Викам, няма да стане така. Нашия, ако е така, ще вземеш Библията и ще тръгнеш да го търсиш. Няма да стане. Но майка му още беше жива, бабата на Томи. И аз си разказвам и тази, о, ще дойде време и ще видиш. И то така дойде. Не може ви, а ние се молиме за него, Томи се моли, сестра му се моли, майка му се моли. И накрая Господ го привлича към себе си. Така, и така стана и с моя баща. Къде те ходиш да се заблуждаваш по тия секти там, бе, ето каминаваме по край. Къщата на Ангел Динов. Ето го вашия поп тук, Ангел Динов. И настроива там негови съседни роднини да ме откажат от вярата. Няма да стане. И точно тогава аз съмувам съм, че дошъл Господ, че той върви пред мене, заставя пред съда, той заставя и Господ казва, мини надясно. И аз казвам, Господи, но той не вярва. Обаче си дойде времето по вяра. По мирния договор, едно по едно. Едно, второ, трето, отричат си се, отричат, той има
Отричам се. И след като се отрече и се помолихме, аз излезнах мънка за малко на двора, върнах се. Той каза, абе, чудна работа, вика. Абе, не съм заспал, бе. Абе, виждам, гледам с очите си и виждам. Дойде една машина, вика, с вакуум. Всички боклуци от къщата и от двора, боклуците и ги вкарава една пеш и ги изгори. Викам, знаеш ли кое е това? Греховете, дето се отрече по мирния дом. Това е. Слава. Дай Боже, с всички наши роднини. Амин. И с нас. То един. Да бъдем заедно. Нали го вярваме? Ние четахме вече тая глава на 50-ница, понеже вървим наред една, да я прескочим или да си продължаваме наред Деяния на апостол. Когато настана ден 50-ница, те всички в единомислие бяха заедно. И внезапно биде шум от небето, като че идеше силен вятър и напълни цялата къща, дето седяха. И явиха им се езици, като че огнени, които се разделяха и се спраха по един на всеки от тях. И всички се изпълниха с Дух Свети и начинаха да говорят на други езици, според както Духът им даваше да изговорят. А в Йерусалим се намираха юдеи, човеци на Божди от всеки народ от небето. Когато стана този шум, събра се много народ и се слиса, защото всеки ги слушаше да приказват на неговия говор. И всички се чудиха и маяха, думайки помежду си, тия, които говорят, не са ли всички галилейци, а как слушали всички своя си роден говор? Ние, партяни, мидяни, саламити, еламити и жители на Месопотамия, Юдея и Кападокия, на Понт и Асия, на Фригия и Памфилия, на Египет, на Ливийските страни, съседни на Кириния и дошлите от Рим, както юдеите и прозелите. Кретяни и араби, как слушаме тях да говорят на наши езици, за великите Божии дела всички бяха смаяни и недоумени, думаха един другима какво ли ще е това, а други се присмиваха и думаха със сладко вино са се напили. Тогава Петър се изправи с 11-те, издигна глас и почна да им говори. Мъже юдеи и вие всички, които живеете в Йерусалим, нека ви бъде известно това и внимавайте на думите ми. Тие не са пияни, както вие мислите, защото е третия час през деня. Но това е реченото чрез пророк Йоиля. И ето последните дни, казва Бог, ще излея от моя дух върху всяка плът. Синовете ви и дъщерите ви ще пророчестват, младежите ви ще виждат видения и старците ви ще сънуват сънища. И в ония дни върху рабите ми и рабините ми ще излеем от моя дух и ще пророчестват. И ще покажа чудеса горе, в небесата и личби долу на земята, кръв и огън. Дим и пушек, слънцето ще се превърне в тъмнина и месечината в кръв, преди да настъпи великият и славен ден Господен. И тогава всеки, който призове името Господне, ще се спаси. Мъже израелтяни, слушайте тия думи, Исуса Назорей. Мъж за свидетелстван пред бат от Бога със сили, чудеса и личби, що ги Бог стори чрез Него между вас, както и сами знаете, Него по определената воля и предведение Божие предаден, вие хванахте и след като приковахте с ръце на беззаконници го убихте, но Бог го възкреси, като освободи от родилните болки на смъртта, понеже тя не можеше да го удържи, защото Давид казва за него. Винаги виждах пред себе си Господа, защото Той е от дясната ми страна, за да се не поклате. Затова се възрадва сърцето ми и се възвесели езикът ми, а още и плътта ми ще почива в надежда. Защото Ти не ще оставиш душата ми в ада, и не ще допуснеш Твоя Светия да види тление. Ти си ми дал да позная пътищата на живота. Ти ще ми изпълниш с радост
чрез лицето си. До тук, следващия път. Събота говорихме за това, че Исус се възнесе и каза на апостолите да стоят в Йерусалим, докато се облечат в сила, да чакат, да чакат сила отгоре. И така тая сила отгоре е силата на Святия Дух. И те чакаха, бяха послушни на съвета на Господ Исус Христос и чакаха тая сила. Това е Божията сила. Бог е сила. Тая Негова сила държи Вселената в ръцете си. Окултисти, магиосници, те също търсят разни сили, екстрасенси, и те говорят за някакви енергии и сили из природата. Има много сили, най-различни видове сили, и дявола има сила, но крайна сметка Божията сила е тая, която ще съсипе всички други лъжливи сили. През седмицата, казах го в събота, имах едно странно видение. Изведнъж сутринта пред мен се изписа думата България. Тире. Аз си помислих, че това е България, ще играе някакъв матч с футболен матч, някаква държава. Но след тирето се написа думата Велзевул. Велзевул. Знаете ли какво става в България? Сега ми изпратиха от Америка, там един брат ми изпрати. Тук се мълчи в България. Първите три месеци са си отишли от този свят 30 000 българи, а са се родили 13 000. България загива. И описват, че най-голям брой на починалите е в София, на второ место е Пловдив, на трето Варна и така нататък. Какво значи това? Велзевул. Велзевул е едно акаронско божество, божество на филистимците. Филистимците имат пет главни града, които и днес съществуват. Това е Газа, Аскалон. Не мога да сети петте, но един от тия градове Акарон, и това е града, в който филистимците, на негото место сега има също филистим, такъв град на, не на филистимците, на палестинците. Той е пак в Палестина. Това божество, знаем от писанията, че когато Исус изцеляваше болни, доведоха един болен облатан от бесове, той беше сляп и ням. И когато Господ го изцери, слепонемият проговори. И тогава фарисеите казаха, чрез началника на бесовете Велзевул изгонва бесовете. И така евреите са вярвали, че Велзевул е началник на бесовете, това е езически бог, който е считан за бог на летенето, на ония птици, които летат, и някои са го наричали бог на мухите. Покойният брат по време на комунизма беше написал една книга «Разговорът на мухите». И понеже него го преследваха, той донесе тази книга и остави у мен, може би една година. Тая книга беше при мен. В тая книга той, аз не съм я чел, но той е поставил в ада всички информатори, доносници, предатели по църквите, православната, католически, евангелски църкви, явно имал откровение за тях,
где поставил вопрос, че са се прародили в мухи. Нали, аз му казах да изгори тая книга, но той каза, ми каза, не мога да изгоря, защото ти не знаеш как съм я раждал тази книга. Нали? И той замина за Щатите, там беше станал свещеник, завърна се тук и се разболял Паркинсон и почина. Не знам какво стана с тази книга, дали излезнала от печат. И така, кои са мухите на Велзевул? Всички служители на Сатана. Това са мухите, които бърмчат и из България. Това са екстрасенси. Големи мухи и бръмбари са еретиците. Много българи са заслепени от ареста на Петър Дънов. И те, не знам, стоил да имал видение, понеже те вярват в прераждане, той може имал видение, че са преродили в мухи. Обаче аз съм сигурен, че и да не се прераждат, ще си събудат в ада, според Божието Слово. Защото е писано, горко, ако някой съблазни един от тия малките, които вярват в мен, а Адамов е съблазнил хиляди, и тия, които са съблазнени, и тия, които са се отклонили, са попаднали под анатема. Галатяните 1.8 и 9. Който проповядва нещо по-друго от това, което ние ви проповядвахме, анатема да бъде. Дори ангел от небето да слезне, анатема да бъде. И затова ви казвам, че е страшно нещо да се изопачава писанието. Внимавайте какви книги четете. За съжаление, един днеска прочетах едни неща от Дейвид Улкерсън, които много го уважавам, много верни неща говори. И е написал една глупост. Никъде няма в Евангелието информация за Мария Магдалена, но аз предполагам, че тя е била проститутка. Как можеш да предполагаш, като не знаеш? И понеже той го е казал, и същите думи ги чувам от 50-те пастири. Без да си дам сметка какво говоря. Мария Магдалина, църквата е обявила за равно апостол. Това, че имала 7 бяса, че е изгонил Исус 7 бяса. Аз ви казвам, аз познавам обладани жени от бесове, които са девици. За това съм сигурен. Не може да се говори за това, че един човек е обладан от демони, че е проститутка или че е развратна. Може и такива да има. Но не може да се изопачава писанието. Защото попадаме под проклятие. Попадаме под проклятие. Но да се върнем към Словото. Апостолите и святите жени в предната глава научаваме, че са събрали 120 души. Ако на Болина ливада се натъпчеме цялата църква и горе, това ще бъде 120 души, предполагам. Но и на отгоре на балкон. И те изпълниха това, което Господ им каза. Стойте в Йерусалим, докато се облечете и чакайте, докато се облечете в горе, в сила отгоре. Те не са седнали там да чакат само. Но са какво са правили в предната глава? Препадваха в пост и молитва и чакаха идването на Святия Дух. И Святия Дух дойде. Дойде с шум, като вятър, който изпълни цялата къща. Дойде с сила. Чакайте сила отгоре. Аз съм свидетел на такива случаи, където отиваме при болен. Такъв е случая с бабата или лелята на Димчо, когато отидахме при нея и я водех по мирния договор и тя се отричаше и изведнъж стаята се напълни с сила.
И той беше зад мен и каза: брат Петре, усещаш ли какво става? Стаята се напълни със сила, с някаква сила. И тя се обади. И аз усещам и тая сила влиза в мен през гърба ми. Тая жена беше болна от рак на стомаха, с разсейки и беха изписани да се умре. Беха казали майката на Димчо: иди да видиш баба ти и Блага, защото тя умира. И така като каза, че тая сила влиза в гърба и през гърба, и аз си казах: ставай! Не мога! Ставай, ставай, ставай! Панах я за ръката, изправих, тя започна да се разхожда. Изправи се, на вратата гледа мъжа и Димчо се обади и каза: дядо, видя ли какво направи Господ? Тая сила дойде на я, видяхме, и тая жена беше изцарена от рак за един миг. И други случаи съм усещал тая сила, която изпълва. За съжаление, същия случай, подобен случай се случи една зима в Самоков. Една жена лежеше болна от рак и умираше, и когато ние посетихме няколко сестри, тало 50-та църква, както си говорихме с тая жена, стаята се изпълни със сила. И всички усещат, какво става тук? Усещате ли? Усещаме. Наелектризира се цялата стая. И жената стана, изправи се, оздравя, всички се радваме, започна да ходи на църква и нейния син. Много често роднините са врагове, най-големите врагове са роднините. И понеже той знае, че тя е диагноза рак, качва я на колата, закарва я в Пловдив. Това време там един лекар, мошенник, Спартак Хаджийски се казваше, в Народното събрание го изкараха там, че е мошенник, бие им някакви жеци на болните от рак и се оказва, че той им бие такава дестилирана вода и те леко получават подобрение, а за всяка една жеция от дестилирана вода се плаща по 100 лева. И някакъв доктор Каракли беше в Народното събрание и той отива при сина и закарва майка й. Доктор кара този хаджийски и пие една инжекция с дистилирана вода, тя се връща в Самоков, пада и умира. Какво е станало? Защо така се получава? Нима Бог е против медицината? Защото след като сме видели изцелението, вместо да прославиме Бога, ние търсиме начин да замажеме и да скриеме Божията сила. Да скриеме, и затова предупреждавам такива хора, които са били болни от рак, които Бог ги изцелил, от тумори, от раци. Какво се плашиш? Той, който те е изцелил от тая страшна болест, може ли да те защити полицая или милиционера? Какво може да ти направи пред Бога? Нищо. Но хората ги е страх. Тази сила я усетиха 120 души. Освен това се появи огнен пламък. Такъв пламък, какъвто се появи при капината пред Мойсей, и този пламък не гореше и не изгори капината. Някои може би си мислят, че Господ е огън. Да, така пише. Бог е любов, но и огън, който поярда. Но и огън, който поярда. Този огън се раздели над главите на тия 120 души и застана над главите им. И те изведнъж започнаха да говорят на незнайни или на непознати за тях езици. И там беха събрани от целия свят, защото на този ден, 50-ница, се събират поклонници, юдеи от всички племена и държави, тук са описани къде са били. И интересното е, че тия 120 души са говорени на езиците на тия народи, които тук са описани. И затова сега има, нали, противници на това кръщение,
че сега стават такива кръщенета и тогава те са говорили на разбираем език. Сега в събота една сестра ми каза, че е била на църква някъде, в някаква църква и там някой е заговорил, тя знае немски език, добре знае немски език, и някой е говорил с немски думи, е славял Бога, но изреченията не са били свързани. И ме пита от дявола ли, от Бога ли. Точно така са говорили и апостолите. Те чуват тия думи. Аз съм свидетел на мексиканците, един брат, той е покойник Цецо, говореше на език и те казват, всички думи са испански, но не са свързани. Езика е кодиран. На този въпрос отговаря апостол Павел в посланието към коринтяните, 14 глава. Защото който говори език, непознат той, не говори на човеци, а на Бога. Понеже никой го не разбира, а духом говори тайно. Той език е кодиран. И тук е тайната, че Сатана не може да разбере този език. Сатана се промъква в мислите. Той знае абсолютно всички говорими езици и наречия на планетата. Но той език, който се дава от Святия Дух, Сатана не може да го разбере. Не може да го разбере. Той е кодиран и е скрит от него. Грешката на Божия църква се говори там, не казвам, че всички, но аз съм ги чувал, че Святия Дух чрез нашите уста говори тайни на Бога. Не може да има тайни между Святия Дух и Бога, защото Святия Дух е Божия Дух. А човешкият дух получава такава способност да говори тайни на този език, да говори тайни на Бога, които дявола не може да разбере. Човешкият дух говори тайни на Бога. Така че и това, което говори, той не знае това, което говори. И така ние сме свидетели на такива случаи. И днес продължават, сега има... Искате нещо да помолим? Да, извинявам се. Какъв е проблем? Еманил, миналата седмица дойдох тук да се молим за Еманил, това е той. И вярваме на Господ Исус за изцеление. Резултатите, като измерим, показват повишена кръвна захар. Нали, списаха ни вкъщи сме. Сега сме на режим. Колко? Изменя се много, нали, слагаме инсулин, да, вчера стигна до 24 по едно време. А как се казваш? Еммануил. Еммануил, хубаво. Нека да се молим, наведете глави да се помоли за Еммануил. Господи, идваме при Тебе с това дете Еммануил. Учениците Ти възпираха децата да дойдат при Тебе, да не Тебе спокоят, но Ти им каза, оставете децата да дойдат при Мене. Молиме Те, Господи, сега тези думи да се изпълнат върху Еммануил. Оставете Еммануил да дойде при Мене. Ние Те молиме за това дете, Господи, ако има наследствена обремененост от рода на бащата, от рода на майката. Всичко да бъде покрито с Твоята кръв. Амин. Молиме Те, Господи, ако срещу Него са изговорени клетви, или заклинания, или клетви върху майката, или върху бащата, молиме Те да ги разрушиш и да ги унищожиш, Господи. Амин. И това дете Еммануил да бъде освободено от всякаква наследствена обремененост. Амин. Слава да бъде на името Ти, Господи, говориме за Божията сила, за Святия Дух. И затова Те молиме сега, Души Святи, ела с силата си върху Еммануил. Алилуя! Изпълни го с силата си. Благодарим Слава Ти, Господи. Слава да бъде на името Ти, Господи. Ти си казала, повярвайте, ще полагат ръце на болни, болните ще бъдат здрави. Да, тези думи имат дух и живот. И аз Те моля тези думи да дойдат върху Еммануил и да изпълнат това, което Ти си казал. Еммануил да бъде здрав. Също си казал, в името ми ще изгонват бесове. И като се съединявам с Божия Дух и в Твоето име, името на Исус, заповядвам на този болестен дух на диабет
да напуснеш това дете Емануел. Амин. Болесни душе и да отидеш там, където Бог ти е определил място и да не се връщаш и да не увреждаш. Никоя друга душа, никое друго тяло. Съвършено и цари. Панкреаса, кръвоносната система, храносмилателната система. Всичко това дете да бъде възстановено и регенерирано и то да бъде съвършено здраво. Господи, в Твоите рани Емануел да бъде изцерен за Твоя слава и за наша радост. Слава да бъде на името Ти. Амин. Първо виждам един и такъв вентилатор се върти. После обаче веднага се вижда един самолет с турбовитло двигател, му се върти двигателът, перката, предполагам, че ще излита. Молитвата е приета, това да бъде. Последно една спринцовка и в нея се изтегля светло-жълта течност. Може би е някакво замърсяване. Изтегля за гърта. Когато каза да го Светия Дух прижела да го изпълни, виждам как се отвори една капачка за бензина и почна един пистолет и почна да зарежда гориво. Зарежда го с сила, с гориво. Зареден е имал. Има ли нещо да го помазваме? В каквото повярвате, това ще получи. Ако вярвате, че ще бъде изцелен. Още нещо, едно видение е свързано с скенер, като че ли на мозъка, скенер с елемент от това. Аз така си помисля, че ми прилича на мозъчно място в скенера. Трудно ми е да определя къде трябва да погледна, да видя срезове, които правят, за да мога да кажа за какво място става дума. Е, бой се, Емануел, Господ е тя. А ти вярваш ли в Исус? И аз се помазвам в името Отца и Сина и Светия Духа ми за съвършено изцеление на духа, душата и тялото. Амин. А ти здрав в правите ни. Амин. Кажи. Може би нека във връща с майката има, защото и в началото това е тъпо. Мъжката глава беше светла, а женската беше тъмна и после пак втория път това е женската. Ами майката да направи едно отричане по Библията. От наследствено обременение. Защото има наследствено. Той няма какви грехове, нали да Господ да носи. Вярвай, вярвай и вярвам, че ще дойдеш и ще свидетелстваш. Амин. Като стане последните изследвания. И така да се върнем на втората глава, първата част. Иудеите решиха, че тия хора са пияни, със сладко вино са се напили и апостол Павел, Петър, знаете, апостол Петър стана и им каза, тия хора не са пияни, защото е третия час, може би е 9 часа сутринта. 9 часа сутринта не може да бъдат пияни, а това е, което е пророкувано от пророк Йоел и пророк Исаия, че с друг език и с други устни ще говори Господ на човеците, но човеците пак няма да вярват. Нали, някои ще повярват. Но някои, ето, те казват на пилица. Чуват ги и въпреки това казват на пилица. Така им изгодно. Така им изнася, да. А той огън, който е над главите им, и сега има благодатен огън, и хората казват, те там правят нещо с някои горелки, нали, докарват този огън. Аз вярвам, че този огън може да се яви навсякъде. И какво е това, което пророк Йоел е пророкувал? Последните дни, казва Бог, ще излея от моя дух върху всяка плът. Върху всяка плът. Коя плът? Която
обеща Господ Исус Христос. Дойте в Йерусалим, докато се облечете в сили, ще получите обещанието от Отца, за което съм ви говорил. За какво им говореше Той? Че ще няма да ги остави сираци, ще им изпрати Святия Дух да ги ръководи. И ние трябва да знаем, че цялата книга Деяния на апостолите говори точно за това ръководство на Святия Дух. И по-натам ще видим какво Святия Дух прави в името на Исус. Изцерява болни, разобличава лъжесвидетели, изгонва бесове, вързва магиосници и така нататък. И Божия Дух действа се чрез служението на апостолите. И така, всеки, който призове името Господне, в това време ще спаси. Синовете ви и дъщерите ви ще пророчествуват. За съжаление, и католическа, и православна църква също и има една толкова дебела книга «Вестители на истината» от евангелски пастири е написана. И всички са на мнение, че и днес има пророчества, но те не са необходими. Това е мнението на тия пастири, мнението на православни богослови, на католически богослови. Може ли Господ да дава нещо, което е излишно? И тия богослови казват, че това е излишно. Ако Бог даде едно пророчество за България, ние те ще казват, това да, верно, ама излишно. За съжаление, една такава православна проповедничка проповядва по адрес на Святия Дух и направо явно е похулила Святия Дух. Аз ви казах за нея. Не исках да се занимавам, но реших, че трябва да се опише, трябва да се говори, защото тя вкарва под проклятие много хора. Когато те и повярват, те ще влезнат под проклятие. Защото се хули Святия Дух, говори се лъжи. Има там, тя е казала към десетина лъжи. Те трябва да бъдат изобличени. И тя твърди, че на 50-ница 120 души са получили Святия Дух, но нито един от тех не е говорил на езици. А тук какво говорим? Тук какво говорим? Какво прочетахме? Никой не е говорил на езици. Колектив от 50-ни колектив от евангелски пастири, които са написали тази дебела книга «Вестители на истината. История на евангелските църкви в България», те пък пишат, че някои крайни християни изпадат в екстаз и говорят някакви неразбрани думи и си въобразяват, че говорят на други езици. И аз питам този колектив от пастири, някой от тях изпадал ли е в екстаз? Зна ли какво значи думата екстаз? Едни така си говорят, дето вика народа, на ишлеме, без да знаят какво говорят. Без да знаят. И по-натам, немало нужда от пророчества. Тая жена също говори, че на 50-ница, т.е. не на 50-ница, а след написване на Библията, пророчествата са прекратени. Дарбите са прекратени. И сега ние четем в Откровение. Даже днеска ми се обади една сестра от Баптистката църква и техният пастир е казал, че ние вече сме в 1000-годишното царство и дарбите са прекратени. 1000-годишното царство. И аз искам този пастир да го попитам. Лъвовете почнаха ли да ядат сено и трева като волове? Малките на вълка играят ли си с агънцата? Играят ли си децата, играят ли на Змийско гнездо? Освен това, в Откровение пише, че ще дойдат двама пророци, които ще изобличат Антихриста. Във време е дошло ли?
Не е дошло. Библията е написана и няма нужда от тези двама пророци. Според нали тия патери и учители. Те ще дойдат, това време ще дойде. Ще дойде отстъпление на вярата. Има ли го? Ние сега го виждаме. Ние сега го виждаме това отстъпление. И затова не ги вярвайте такива учители. И какво казва по-натам? Нали, имало е пророчества до 50-ница и край, повече няма пророчества. В Библията говори, имаше един пророк, Агав, който дойде и каза, че ще настане глад по цялата земя. И това стана при Клавди. Нали, ние го четем Деяния по-натам. Дъщерите на Филип пророкуваха за апостол Павел, че ще бъде вързан. Там, където отива, младежите ви ще виждат видения. Това също се отрича, нали, масово, но ние виждаме тук, че хората казват видение. Получават видение, имат видение. Ето аз имах видение, България, Велзевул. И това е страшно за България. Теодос Търновски за България също има. Да, за България има. Така че не ги вярвайте, това са лъжи учители, които казват, че Библията, що ми е написана, няма нужда от пророчества, няма нужда от дарби, няма. Защо няма нужда? Защото има дарба, има нужда от командири, пастири, дякони, учители, които да събират дискусите и десятъците и няма нужда от дарби. А те ги е страх от тия откровения, защото някой път Господ говори на сън във видение и предупреждава. И специално старците ще сънуват сънища. Аз съм от тези старци, които сънуват сънища. И съм сънувал пророчески сънища. И тия сънища в съдния ден ще бъдат припомнени на 50-ните пастири. Че аз сънувах сън да отиде и да им кажа, не пипайте парите, които ви предлагат. С тех ще влезне грях в църквата. Ще влезне зло в църквата. И пастир Зарев ме изслуша и каза, да. Първо ме поед, ти откъде знаеш за тия пари? Викам, не знам за никакви пари. Сънувах сън. Да дойде да ти кажа, не пипайте парите, ще влезне зло в църквата с тия пари. Верно, вика, може да влезне злото в църквата. Но следващата седмица, впрочем, Святия Дух ми каза на Липсаня, кажи му, че ако вземе парите, ще умре. А той следващата неделя от тавона каза. Дошъл тук един да ме плаши, че ще умра, ама аз съм жив. Викам, Господ те накара да кажеш, че си вземал парите. И с тия пари влезна зло в църквата. И вкараха 5-6 души в затвора, между които Натанаил Цачев и Георги Тодоров си отидаха от този свят. Къде ще се денат тия пастири? Защо? Защото не повярваха, защото казват сънищата са за Стария Завет. Нали, извикаха ме да ме вразумяват там в църквата и казват, трябва да ви обясним, че сънищата са за Стария Завет. Викам така ли? Праведния Йосиф сънува сън земи Мария. Наченатото е от Святия Дух. Земи, Мария, бягай в Египет. Върни се от Египет. Стария Завет. Да, вика, това е Стария Завет. Стария Завет още продължава, вика, до възкресението на Исус. До смъртта на кръста и оттам започва вече Новия Завет. Добре, викам, съгласен съм. Съгласен съм, да видим и по-натам сега. Апостол Павел вижда един македонец, че го вика там да им помогне. Да не говорим и за апостол Йоан, който видя целото откровение. Откровението от Стари Завет ли? Кога е? И там имаше един пастир Годжаро се ядоса и казва, абе ти да не се мислиш за апостол, бе. Ти какво си въобразил? Аз викам, не съм си въобразил, но ти питам ти тия видения. Ами апостол Петър вижда една плащеница с четвероноги, нечисти животни и чува глас от небето. Петър и заколи и аз. Никога, Господи.
Това, което Бог очистил, ти за нечисто да не читаш. И разбира, че става дума за езичниците, за дума на Корнелий. Така че тия са неща, които нали, аз съм сънувал, преди по време на комунизма сънувах един сън, че си вървя по шосето при Горна Малина, пред мен върви един генерал и се обръща и ми казва: Съветският съюз ще се разпадне, Варшавският договор ще изчезне. Некой вярваше ли по това, че време ще изчезне? Вярваше ли, че ще изчезне и че Съветският съюз ще се разпадне? И се разпадна. Ето, стана. Защо? Защото Господ знае какво има да стане. И много други видени откровения сънища съм чувал от брата и сестри и затова ви казвам. Имате ли сън? Имате ли видение? Имате ли откровение? Ставай и казвай. Не се притеснявай и не се плаши от никого. Защото това са човеци по църквите. Макар и да са с офицерски чинове към държавна сигурност. Няма значение. И офицерите от държавна сигурност са човеци. Иван Бабулев, когато го заплашвали с някакъв генерал, генерал Диков, министър на... Той казал, какво толкова е генерал Диков? Какво като е генерал? Той е мъж като мене, само че има един панталон червен. Това е разликата между мен и него. Какво толкова се плашите? Не се плашите. Затова, ако имате пророчески сън, ставайте и го казвайте в църквата и не се плашете, защото Господ иска да работи, да действа в църквата със Святия Дух. За Святия Дух. Свети Иоанн Златоуст говори по въпроса за дарбите и казва: Бог иска, това е желанието на Бог, да разговаря с човек. Иска да говори с човек. Но човека какво направи? Адам и Ева. Скриха се. Не искат да говорят. Защо? Адаме, де си? Тука съм, но ме е страх. И от тука отговарям на всички, които имат страхове. Защо ви е страх, мили брати и сестри? Защо ви е страх? Библията казва: съвършенната любов изпъжда всеки страх. Ако ние обичаме Господ, какво? От какво ви е страх? От човеците ли? От какво? От болестите ли? Какво? Ами той може да изцели всяка болест. Страх. Страх ме е. Защо? Защо те е страх? Ами защото съм гол. А защо си гол? Кой те каза, че си гол? Тя не си яла от дървото. Нарушила е заповедта. И така се прекъсна разговора и се наложи да се напише Библията, да се напишат скрижалите. И така, Свети Иоанн Златоуст твърди, че Исус не е написал нито едно изречение. И е искал да бъдат ръководени апостолите директно от Святия Дух. Не да пишат книги. Но 30 години след като църквата вече се утвърдила и се образуват вече общества, църкви и така нататък. И това е мнението и думите на Свети Иоанн Златоуст. И християните се отклониха и започнаха да грешат. Връзката между Святия Дух и християните се прекъсна и затова се наложи да се напишат Евангелията, посланията, деянията и така нататък, ние да ги четем. А волята на Бога е директно да общува с човека. Директно. Това е неговата воля. Но и писанията ни вършат работа. Но архиереите, нали, и ръководителите на църквите са против това директно ръководене и го забраняват. Казват, трябва да видим, ако си сънувал сън или имаш видение, да ни го кажеш, ние да преценим дали е за казване, дали е за неказване и тогава можеш да го кажеш. Тогава можеш да го кажеш. Ще виждате видение.
И така. И ще има чудеса по небето и личби и по земята. Има. В момента има чудеса, личби по небето и по земята. Изпратили са ме там едно торнадо, кой казаха в Полша майче е имало торнадо, поляците не знаят да е имало торнадо някой. И сега е завъртяло там някакъв град и е потрошил торнадото маса неща. В България миналата година имаше торнадо. Какво става? Нещо се разклаща цилите небесни. Защо се разклащат? Заради греховете ни. Заради греховете ни се разклащат цилите небесни. И тия някои, те се занимават адвентистите, те изследват колко земетресения, кога са ставали, как са ставали на 10 години едно земетресение, после на една година едно земетресение, пък сега стават 10 земетресения на един месец и земята се разклаща. Това, което Исус казва, ще има на много места трусове, ще има движение на... Даже е писано за това, за животните ще променят пътя си. Некои птици, които минават през България, са минават през Испания. Не искат да минат от тук. Нещо не им харесва България. И други неща стават, които показват, че наближава този славен и велик ден Господен, за който много хора искат да не дойде скоро, но Господ казва, дойди Господи. И църквата трябва да бъде готова. Да бъде готова да бъде грабната. Сега и по това въпрос за грабването, има неща, които не са верни. Такива грабвания преди Антихриста няма да станат. Защото така им се иска на милите брати и сестри. И аз слушах един пастир, каза брат Петре, приятно прекарване през голямата скърб. Ние 50-ните ще ви гледаме отгоре. А викам добре. Не се знае откъде точно ще ви гледа. Ама много сте сигурни, че сте отгоре. И му чета от Марка 16 глава, че тогава, когато няма да може да издържи, да оцелее нито една плът, такова състояние ще стане света. Заради избраните, които са тук на земята, заради избраните, викам, Господ ще съкрати дните и тогава ще каже на ангелите си, идете по четирите краища на Вселената и съберете избраните. И съберете ги. И той знаете какво ми каза. Е, таде, ти си от избраните и ще седиш тук в големата скръб, а па ние ще сме горе. Обаче този мил брат, пастир се разболя от рак. И Димчо го натисна по-сериозно и кажи, трябва да си кажеш греха, ако искаш да оздравееш. Ако искаш да оздравееш. Защото той виждаше, че си отива. Не може, лекарите се опитват, нищо не правят. И какво ни пък правят специално с рака, само ни заблуждават. И накрая той донесе послушвателното устройство, което го е слагал под масата, когато ме е канил да си говорим от тях. Нали? И той е със самочувствие, че ще гледа и ни гледа отгоре. И като се молихме за него, Господ го изцери. Слава на Бог! Макар че нали, много хора, той е много мил, любезен, учтив и така нататък. Но този човек, мил и обезен, е бил вързан от държавна сигурност и ни е следил и ни е записал. Аз го усетих още тогава, защото съм ви казал сигурно, в неговия дом казах, той ме попита да канем ли пастирите в домашните групи. Викам, не ги канете, защото пастирите ги следят държавна сигурност. Полицията ги следи, къде отидат, кой дом. Викам, нали, дадах такъв пример. Те са, викам, като палаши, върват напред и в който дом влезат, милицията знае, че в този дом има молитвена група. И след два дена един от пастирите ме среща и казва,
Абе, аз палаш ли съм? И разбрах, че той ме е предал. На него го казах, на никой друг не съм го казал. Аз палаш ли съм? И така, имайте предвид, че това, което аз съм сънувал, че по евангелските църкви е пълно с предатели и било истина. Не са само пастири. Пълно е било с доносите. И сега продължава. Истината е такава. Сега си продължава. Държавна сигурност се префасонирала малко и нещата си продължава. И ние знаем какво стана с тия пари, за които ви говоря. Ако те бяха послушали, нямаше да влезат тия пет души в затвора. И тия двама души, Георги Тодоров, Натанил Цачев, си отидах. Лекарите казват, че починали са хората от инфаркт. Само че лекарите казват, инфаркта много лесно може да се провокира. Много лесно може да се провокира. И ще дойде време, когато ще ни изправи Господ и ще каже, Петре, ти каза ли на тия пастири да не пипат парите? Аз ще кажа, да, Господи, казах им. Следващите въпроси са към тях. Те ще кажа, ама ние не вярвахме в сънища и видения. Ами да сте вярвали. Да сте вярвали, нали четете Евангелие. Нали тук четете във втора глава. Юношите ще виждат видения и старците ще сънуват сънища. Старците ще сънуват сънища. Мъже израелтани, и слушайте тия думи, Исус Назорей, и започна благовестието на апостол Петър, който три пъти се откаже от Исус, а като го изпълни силата отгоре, вече той от нищо не се страхуваше. И какво каза Исус, когато бъдат изпълнени със сила отгоре? Какво ще стане? Ще ми бъдете свидетели. В Йерусалим, в Юдея и по целия свят. Това иска Господ от нас, да му бъдем свидетели, да му кажем, да кажем на хората, Исус е жив, аз съм християнин, разберете го. Това иска Господ, да кажеш на хората, хора, аз съм християнин, аз вярвам в Бог, аз знам, че има Бог. Никой не се е върнал отгоре да каже, върнали са се много, ето аз съм се върнал. Има хора, които се върнали и тия ченгетата знаят, че съм се върнал. Защото като ме видят трамвая или некъде, бегат от мен. Защо бегат? Бегат и препускат по улицата. Защо бегат? Защото мислят, че виждат дух. Мислят, че виждат дух, че аз отдавна трябвало съм умрал. Ама не съм. Ето, виждате ми, че съм тук. И слава Бог. Имаш кост. И апостол Петър какво казва на тия слушатели, на тия юдеи? Какво? Него по предопределената воля и преведение Божие, вие хванахте и след като приковахте сърце на беззаконици, вие го убихте. Какво прави святът? Изобличава света за грях. Много хора си мислят, че Святия Дух идва и ни казва, скачайте, пейте, веселете се, вие сте избрани, ще бъдете проспериращи, ще станете милионери, богаташи и те, които проповядват просперитета, искат бедния Лазар. Да почакаме да не идва Исус, та бедния Лазар, сега който има бедни лазаровци, да станат милионери. Нали? И да не има такива сиромаси. Ще стане ли това? Няма да стане. Защо? Защото Исус каза, нито комунизъм, нито социализъм, нито демокрация няма да махне бедните. Запомнете, Исус казва, винаги ще имате сиромаси между вас. Винаги! Бог го прави така, за да изпита богаташите, да изпита другите, как ще реагират към тия сиромаси. Да изпита и сиромаси, да ще роптаят. Ето ние пяхме, аз съм сиромах тук, ама да и като пеем, дали сме сиромаси. Дали сме сиромаси? Винаги ще ги има. Но, какво стана? Убихте го. Но Бог го възкреси. Това ние трябва да свидетелстваме. Като го освободи от родилните болки на смъртта
понеже тя не можеше да го удържи. Смъртта не можеше. Защо? Защото смъртта е личност. Ние знаем за смъртта, че идва момента и човек умира. Смъртта е личност. Библията казва, че смъртта ще бъде хвърлена в огненото езеро. И затова ви казвам, хора, които носят дрехи с череп, кости и такива скелети, призовават дух на смърт върху себе си и домовете. И свърлете такива дрехи и обувки. Защо го правят антихристите? За да вкарат българите под проклятие. Отива сестра ми да купи обувчета на една наша племеница, на наша първа братовчетка. Бебе ражда и се едно бебенце и тя купува едни обувчета. И майката каза, ма, леле Вани, я виж на обувчетата. На обувчетата череп и кости на бебето. Защо го правите, бе? Велзавуловци! Да. Защо го правите? Да вкарате бебето под проклятие. Да. Същата история и с разните видове петолъчки. Жълти, бели, червени, бембени. Всички петолъчки символизират Иштар. Иштар е магиосница, вавилонска магиосница, която е прокълната от Господ, от Бог е прокълнал Иштар. И всички, които обърват по тия петолъчки, попадат под проклятие. И това проклятие, като го внесете в домовете си, стои там и стои проклятието в дома ви. Нали, казвам ви, аз съм се снимал с една червена блузка с голема бяла петолъчка, такъв е бил екипа на отбора ни на време. И свърлете ги, не ги внасяйте в домовете си тия неща. Внимавайте, слушайте ме, млади хора, обаждат ми се по телефона, български красавици, които са били излъгани. От хитреци, богаташи, са заминали за Мексико, заминали са за Латинска Америка и там са участвали в шамански обряди и сега се върнали в България и пищат обладани от бесове. И какво да правим? Какво да правим? Защото не слушат. Не слушат. Донесли са си от Мексико, от Африка, различни богини, богове на разни племена там и са си окичили домовете. И отиваме тук в много спрена, парализирана жена, един черен такъв образ до нея и викам, изсвърли това, за да оздравееш, да се моля. Не, този материал е много ценен, той е от Южна Африка. За какво ти е този поклук тук? Коя е тая? Богина ли е? Каква е? Нали? Какво представлява? Сина ми я изпрати, няма да я пипате. И ние станахме и си отидем. Няма да стане. Няма да стане. Очистете домовете си, защото Куричев говори в събота. Има няколко места в Второзаконие. Исток, Исус Навин. Исус Навин. Не внасяйте в домовете си никаква гносота. Гносота са образи на разни богове. Шива, не знам кой, от Индия носят, от Китай носят богове и си кичат къщите. А тия богове са прокълнати. И тия проклятия влизат в домовете. И там пише Библията. Те са под заклятие. И свърлете ги от домовете, защото вие ще попаднете под същото заклятие, ако ги държите в домовете. Очистете домовете. Това е което за тия, които закъсняха, нали имах това видение в четвъртък, България тире Велзевул. Велзевул е началник на бесовете. България атакувана от бесове, от велзевуловци и докарат проклетия на цяла България. 30 000 души умират, са умрели за 3 месеца в България, родили са 13 000. България си заминава. Ако този народ не се покая,
И един сън, който сънувах, мисля, че 78-ма или 76-та там някъде, сънувах, че съм на кръстовището в Мирни договор, писано 84-та, ама не е верно. Както и да е, годината не е толкова важна. На кръстовището на Гаврил Кръстевич и Ботевградско шосе. Изведнъж се чува страшен гръм от небето и хората попадаха по земята. Аз коленичих и казвах: Господи, какво да направим? И гласа от небето казва: ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. Кое е това извратено и нечестиво поколение? Велзеволите! Велзеволите, тия слуги на сатаната, магиосници, гадатели, врачки, 1,5 милиона, нека преподавател от Велико Търново, Богословския факултет, твърди, че около 1,5 милиона са под проклятие българи, защото са отили при Ванга. Да. Отиването при Ванга те вкарва под проклятие. Не отивайте, защото тия, които отиват там, пише в Второзакони, са гносни пред лицето ми, казва Господ. Гносни са тия, които гадаят. Гносни са тия, които отиват при гадатели. Такива са и тия, които с тая пръчка търсят вода. Исак бил търсил така вода. Авраам бил търсил вода с багети. Нали той е бил там по времето на Авраам и значи с багети. Авраам си говорил с Бога като приятел и Господ му е казал: тук има вода, копа и водата ще излезе. Спасявайте се от този опак свят. Спасявайте се, по-надолу ще каже апостол Петър. Бягайте, защото идва нещо страшно върху България. Виждате какво става. Всеки ден градушки, всеки ден наводнения. Четахме миналия път за какво е приготвено градушката и наводнението. За наказание на нечестивите. За наказание. Пише го на няколко места в Библията. Днеска е 5 години от градушката в София, която беше, преди 5 години. Която потроши стъклата на коли, на прозорци. И така Бог го възкреси, освободи го от смъртта, понеже тя не може да го удържи. И затова Давид е казал за него: винаги виждах пред себе си Господа, защото Той е от дясната ми страна, за да не се покладя. И нашето време е такова сега, винаги да виждаме и усещаме Господ от дясната ни страна. Когато леко се разклатиме, веднага да кажем: Господи, побързай ми на помощ. Святи Душе, имайте Святия Дух, иска да бъдем Негови приятели. Той иска, продължавам да ви говоря, почитете Свети Йоан Златоус и вижте, че Господ иска да общува с хората. Иска. Той иска да общува с хората. Не се страхувайте, ама аз съм грешен. Той знае, че си грешен. Дейвид Улкерсън пише за един от синовете си, че един ден неговия син дошъл при него и казал: татко, аз съм много лош. Аз не заслужавам да бъда твой син. Само съм те ядосвал. И той го прегърнал и казал: синко, аз съм виновен. Ти си моето слънчице, бе, аз те обичам. Ама не съм ти казал, че те обичам. Ба и да съм ти казал, не съм го проявил. Аз проповядам, говоря, философствам, а детето ми не може да разбере, че го обичам. И Бог е така със над. Ама аз съм съгрешал. Бе, синко, знам, че си съгрешал. Знам, че си съгрешал. Ама аз те обичам. Така Бог обича всички човеки. Толкова обикна човеците, че даде своя единороден син, да не погине нито един, който вярва, но да наследи вечен живот.
Който вярва. Условието е да повярва. Да повярва. Не е условието, верно е, че след като повярваме, той ни променя. Той казва, ще ви дам ново сърце, ще ви дам нов дух. И това ново сърце и нов дух дойде на Петдесетница и на апостолите се промениха. И ние сме свидетели на хора. Сега в събота дойде един младеж на Болина Ливада, Богдан. И се оказа, че той е работник на нашия брат Жоро на Теменушка. Негов работник. Вика, този човек се е променил. Той не е същия. Лицето му е друго. Усмихнат, кротък. Той беше друг, да не казвам. Малко беше хитреци. Обаче сега го виждам съвсем друг. Господ го е променил. И този човек каза, промени ми мирния договор. Попадна ми мирния договор. Аз започнах да чета този мирен договор. И се намерих там на много места. Видях се, че съм грешник. И изведнъж нещо стана в мене. Нещо се обърна в мене. Обърна се. И дойде любов, обич към Бога. Обич към хората. Нещо стана с мен. Промяна стана. Каква е тази промяна? Промяна. И той започва и търси, нали, от Добрич е дошъл за нашите събрания. Вика, ще идвам тук на вашите събрания. Сега ние не сме по-специални, да не мислите, че нашите събрания са нещо по-специални и аз съм никой още по-специален. Аз съм такъв, както казва Исус. Негоден слуга на Господ. Това съм. Негоден слуга на Господ. Но той е вземал този мирен договор и е повярвал. За разлика от някои хора, които го забраняват. Пастири казват, никакъв мирен договор. Ние си имаме Нов Завет и имаме си Библия. Какви сте мирни договори? А апостол Павел каза, моля ви от име Христово, моля ви, помирете се с Господ. Амин. Помирете се, защото идва война и ще бъдат изтребени ония, които не искат да се помират с Бога. И какво трябва да направят? Да си признаят греховете. Да си признаят греховете. И затова извинявай, Тане, за тази книжка изгори ли? Не си изгори. Да не си изпадаме греховете. Разнасят такива брошури, да не си изпадаме греховете. Така ли казва Божието? Така ли казва Божието слово, да не си? Защо ще ни падне реномето, че сме много важни и големи светци, нали? И да не си изпадаме греховете. А като закъсаме и като почваме да ги питаме това прави ли прави, това прави ли това прави, и онай мръсотия прави ли прави, и сме големи светци. А като се ги изповядаш, Господ казва, хвърли ги в огненото, в морето, в бездната и няма да си спомни за тях. Но като не ги изповядаш, те си стоят. Те са записани. И дяволът ги е записал. Ама не, Исус ще каже, дяволът ги е записал, но Господи, аз нали умрех за Петър Велев, каквото е грешил, няма проблем. Каквото е грешил, като е грешил Петър Велев, трябва да каже, прости ми Господи. Това греших и това греших. Не се заблуждавайте, мнозина ще се изложат съдния ден. Ето ние виждаме, че хората, които изпадат греховете, Бог и царя от рак, който мълчи, лъже си отива. Умира, нема и царени. И се оказа после, че е извършил смъртен грах или е бил предател, или е бил доносник. А он, който казва, бех доносник, бех предател, Бог и царя. Бог и царя. Бог и царя. Не който и да е. А колко му е да кажеш? Братя, прощавайте. Нали, давам много пъти за пример румънския патриарх. Излиза по телевизията и казва, братя, румънци, аз съм предател, аз съм агент на секюритате. Моля ми, народа, простете ми. И народа му прощава. Народа му прощава. Дори народа, а камо ли Господ? А камо ли Господ? Народа му прощава. И това, което е станало с Исус, той се е зарадва от присъствието на Бог Отец и се радва. Така ще стане с всички нас, ако ние устоим до край. Затова заслужава си да бъдем твърди и да отричаме всеки опит на лукавия
да не отклони наляво или надясно, да мразиме братята и сестрите, да се мислиме за много праведни и да не мърдаме да се отклоняваме от Божието Слово. Казвам ви това, което съм сънувал. Председателна на 50-ния съюз каза само едно нещо. Кана Галилейска, Исус Христос е направил водата на нещо като оранжада. И през нощта аз сънувам сън, че идват двама ангели. Един ангел му каза да слезе от амвона. Служи му един чувал на главата, върза му едно въженце и го поведе. Това става в Кажи Димитър, втора 50-та църква. Аз съм там в двора. Ангела го доведе при мене, а другия ангел ме пита. Имаш ли нещо да му кажеш? И аз му казвам. Страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. Страшно нещо. Оранжава. И след два дена Иван Заря от Амвона казва. Не знам как да ви кажа. Не знам как да ви кажа. Брат ангел е починал. Страшно нещо. Подигравка с Божието Слово. Оранжада ли? Георги, отиваме там болен от рак. Нещо изопачава ли си Словото Божие? Ами в Турция бях мисионер. И какво направи Турция? Ами вика, услужи Господ на вечера с солети и плодов сок. Абе ти не знаеш ли, че не може с солети, а трябва с безкрасен хляб и с вино. Знам. А защо го направи? Ами защото американците ми наредиха. А сега? Какво да правим се? Да, човека си умре. Да, солети. Това е подигравка. Ти американци са антихристи. Нема ли в Турция хляб? Нема ли вино в Турция? Нема ли? Та солети. Та солети. И резултатът е такъв. Затова, братя мои, не ставайте мнозина очите, за да не получиме по-големо осъждение. Искам да ви кажа нещо друго. И сестри, не само брат. Моля? И сестри да не стават много. Сега за една сестра ще ви кажа. Сънувах съм. Аз мисля, че Панчо Панталей познаваш сестра Костадинка Панова. Тази сестра Костадинка Панова не се е женила. Останала е девица. Сега аз съм се разправил с пастири, които казват, че това не е библейско, че не трябва да има монаси, монахини и така нататък. Това е техно учение. Обаче Исус, когато говореше на апостолите, какви трябва да бъдат задължения на мъжете към жените, помните ли какво отговориха апостолите? Еми, ако е такова задължението на мъжа към жената, по-добре да не се жени. И той им отговори. Какво им отговори? Комуто е дадено. Защото има скупци, родени като скупци, има скупени от човеците, има които сами себе си са скупили себе си заради Небесното Царство. И това са монаси и монахини, които са се скупили за Небесното Царство, а ние ги презираме. А Господ казва, че така се го направи. Тази сестра също не беше се женила, беше ходила в Америка да учи за диакониса, но се разочаровала. 70% от студентите в Америка не вярват, че Исус е възкръснал. В богословските факултети не вярват, че Исус е възкръснал и тя се върна. И аз сънувам сън. Евангелски пастири и братя, сестри от 50-та на църква, заедно с пастир Зарък и сестра Костадинка са на моста, на площада на авиацията. Знаете там, нали? Да. Къде е? На Цариград. На Цариград. Те са на моста. А аз се виждам така отгоре, на 5-6 метра на теги на брода. Много често сънувам сънища такива, нали, че гледам от 2-3 метра отгоре хората, какво си говорят и какво трябва да им кажат. И изведнъж сестра Костадинка, дрехите им плеснаха. Станаха бели като сняг и една сила е подигна нагоре и тя полетя нагоре, излетя
зад един облак се появиха две католически монахини с черни такива дрехи и бели отдолу. Нали, католиците им викат пингвини, нали, на монахините се така приличат, нали, отдолу са бели. Хванаха я така и я скриха зад един облак. Но това, което ми направи на мен впечатление, нека ме чуят всички пастирки и проповеднички. Сестра Костадинка имаше лепенка на устата, защото тя проповядваше в доктор Лук. Имаше лепенка на устата. Какво казва Господ в 14 глава към забранявам на жена да получава в църква. И ако некои има Божия дух или е пророк, ще разбере, че това е заповед от Господ. Сега има ли жени, които проповядат в църква? Изпълняват ли тази заповед? Изпълняват ли? Искам да ме чуят всички пастирки. В небето ще бъдете с лепенки на устата. Това ще стане. Защото не искате да изпълнявате Божието Слово. Това ще се случи. И тогава пастир Зарев каза на братята, пастири там, братя, ние няма да може да отидем там, където отиде сестра Костадинка. Защо не можете да отидете там? Нали говорите езици, нали сте кръстени Святия Дух, нали имате дарби. Защо не можете да отидете там? Те си знаят защо. Те си знаят защо, но тя е там, небето. Ще бъде, ще има нещо понижение за това, че е проповядвал. Не може жена да проповядва, когато има мъже. Аз съм бил на нея събрание, Златан, други братя са в доктор Лонг и тя проповядва. Не може. Ще имат лепенки на устата всички пастирки. Да, ще има такива не пастирки, ами епископки. Епископки има. Като дъщерята на отбора. Какво? Като дъщерята на отбора. Е да, понеже той няма син, назначил е за епископ. Жена. Кажи, брат. Ти каза, ако няма мъже, какво? Тоест, ако има мъже, а ако няма мъже, пак също. Ама не може да получават, не може да са пастирки, не става. Разберете го. Има Бог, ако беше така, и сега една сестра ми се обажда. Назначили се и се избрали баптистката църква пастир. Една сестра ми се обажда, вика, брат Петър, какво е това? Ами, кажи му на пастира там, че това не е библейско. Прочети му 14 глава от 1 Коринтяните и 2 послание към Тимотей, където той говори, че забранява на жена да получава църква, че това е заповед от Господ, че това е Святия Дух. И тя отишла и му казала. И той какво ти отговори? А той ми отговори, абе аз си гледай манджата ти, не ми се бъркай на мене. Ще има пастирки в баптистската църква. А те няма да си гледат манджата. А те пастирките няма да се гледат манчи. Да, те ще гледат, обаче те няма. Гледай си, вика манчи. Какво е това? Отстъпление. Това е отстъпление. Не се чудете. Не се чудете, че има отстъпление. Съгласни сме, нали, жените да са равни. Не могат да бъдат равни. Нема равенство. Няма, разберете. На времето баща ми ми е казал. И аз се препирах с него. Ами сега ние учиме, нали, че Маркс Енгелс казва, че има равенство. Т.е. сине, нема равенство. И как? Ма нема равенство, бе, синко, бе. Не може, бе, аз съм ловец. Не може едно зайче да е равно на една сърна. Един на един вод. И те са равни. Не могат да бъдат равни. Не може. Човеците не може да бъдат равни. Те не са равни. Баща ми беше основно образование. Първо, по ум не са равни. Едни са мъдри, умни, но други са глупави. Колко и да му наливаш главата, той ще остава глупав. И една учителка в дома Камарци ми казва,
слави се откроява над всички деца. Дома камарци слави се откроява се. Умен, бързо схваща, разбира много неща. Това дете няма да остане с основно образование. Не може, това дете трябва да учи слави. И това слави дойде при мен. Дойде да учи его. Записа там химия, технику по химия, завърши го с пълно отличие, не знам университета, завърши медицина и стана хирург. Той се отклонява. Той не може да е еднакъв към оне, дето е тройкачи и двойкачи и ти му нариваш главата, но то не може. По ум не са еднакви, по сила не са еднакви. Тя, може ли някой от вас тук да се бие с кобрат? Какъв беше това? Полев. И оне ще го удари, ще го залепи. Не може. Не има равенство. Това са лъжи. Не има равенство. Да, ама Давид победи Голиат с хитрост. Давид победи Голиат с хитрост. Е, да. Ама Давид ли го победи Голиат или Господ победи? Или Господ победи Голиат. Ако беше излезнал в името на Давид, нямаше да стане. Така е, да. Нямаше да стане. Самсон. Беше изпълнен със Святия Дух. Какво ставаше с Самсон? Чудеса. Чудеса. Срещна един лъб и го накъса като яре. С ръцете го накъса като яре. Но какво направи Самсон? Остави го. На съвременен език тръгна по проститутки. Първо при една проститутка, после при друга. И те му отрезаха и му извадих очи. Защо? Защото това, което Бог беше казал... Не се продал. Защо ви казвам това пример? Защото има много хора, които парадират, че са кръстени Святия Дух. Но ако живеят като Самсон, могат да бъдат сигурни, че няма да влезе от небето. Когато почина ангел, каза ми това, нали, насърчавал съм се от неговите проповеди. Председател на 50-ния съюз. Дойде един офицер, насане и ми каза, той не можа да влезне в небето. Цял живот е проповядвал. От Амвона говореше на език. Ти му тълкува, той говори на език. Не можа да влезе, въпреки че говориш. Защо? Защото е писал дописки срещу вас. Писал е дописки срещу вас. Повтарам да го казвам, може да ми се сърдат. Отидахме с сестра ми в църквата там. Аз му имах пълно доверие. Брат Петре, коя е тая жена? Викам, това е сестра ми. Така ли? Браво, браво. Браво. А вие двамата къде работите? И аз глупав. Викам, аз работя в 6 септември, а тая в Радио София. О, браво, в Радио София. И ти в 6 септември. Браво. След два дена сестра ми свалих от Радио София по-непригодно. А за мене дойде председател на профкомитета Райчо Каравасилев и казва, партийното бюро са пуснали заповедът те уволним. И аз ги питам, как ще го уволните? Аз го познавам този човек. Аз съм бил в неговата бригада. Сестра ми получава златен медал за 20 години без нито едно отсъствие и нито едно закъснение. На мен ми дава златна значка на Министерство на машиностроенето за това, че бригада спирачна и уредба от последна, като ме назначиха за бригадир, тя стана първа. А преди мене назначаваха офицер, назначаваха партиен секретар и тая бригада пропадаше. Обаче Господ го прави всичко това и за награда по-непригодност. А Райчо Каравасили, председател на профкомитета. Чакайте бе, вие познавате ли този? Познаваме. Добър работник? Да. Дисциплинира? Да. И какво искате? Да, ама е християни. Веднага, веднага е докладвано. Веднага.
А той отговорил, колкото е християни, може да и мохамедани, дали е добър работи. Кой ме интересува мен, дали е християни или мохамедани? Не може. Що ме е християни? И какво става? Съжалявам. Ние... Идва в съна ми един военен ангел и ми казва, той не можа да влезе в небесното царство. Пишеше дописки против вас. Те натежаха на везните. Осъден е. И аз казвам, той писал дописки до вестниците. Какво е това? Пишеше дописки против вас. Като се събудих, аз си казвам, аз му прощавам Господи. Всичките му дописки аз му прощавам. Прощавам му. Да натежат обратно да спаси човека. Баба Мара Димова, Косанова, брат Ангели, как е там? Страшно е. Никога не съм очаквал, че Господ е толкова строг. Говореше човека на езици, кръстен се святия. Никога не съм очаквал, че Господ е толкова строг. Иван Косанова, че го водят няколко дяволи. И той му казва, Иване, моля ти се, не казвай, че не съм спасен. Председателът на 50-ния съюз не е спасен. Говори езици, кръстен със свята. Защо ви казвам? Ами същата работа беше със Самсон. За да се знае истина. Еми Самсон беше пълен със Святия Дух. И какво направи? Не послуша майка си и баща си. Вземи си от нашото племе. Бог казва да си взимаме от нашото племе. Жена, не. Тая ми е угодна, нея ще ми вземе. Тая, Далила, и тя му виде сметката. Първо Майя, първо... Филистинка. Първата жена, пак Филистинка. Филистинка. Преди Далила, нали взе Филистинка. Филистинка, да. Но преди нея, преди Далила. Преди нея, да. Но пишеше там, да аз не звучетох, че това е било от Бога допуснато, за да може да... Да ги, да. За да може да се... Да се... Еми, не знам, Панчо, дали Господ... Дали Господ ще каже някой кръстен със Святия Дух да отиде и да тръгне с проститутки, това малко не мисля. Не го приема, защото той е допуснато. Допуснато, защото много го е искал. Защо е допуснато? Защото той е залител на Сафна, там и Бог го е допуснал. Има много хора, които искат. Искам това, искам. И що искам? Ето ти. Ето ти това, дето искаш. И после викаш, ама защо ми го даде Господи? Откъде дойде? Това е зло. Кажи, брат, имате думата. Понеже ти спомене едно свидетелство. Да. Главен пастир, говори на езици търгон, тълкува езици. Да. А също време върши предателство. Ако такъв пастир първо извърши лъжи свидетелство, пак ли продължава си говори езици за тълкуваници? Ма продължава си, бе. Просто аз така си мисля, че Светия Дух се отделя и до другия други, дарбата си остава, обаче... Дарбите са неотменими. Запомнете, дарбите са неотменими. Пророчество, езици. Тълкование, мъдро, знание, те са неотменими. Да. Обаче, представаш ли си един човек, който говори езици и върши мърсоти, и предава, и убива. Какво става тогава? Святия Дух там ли? Няма го. Няма го. Извинявам се, че го казвам, но пред мен си изправя един пастир от Южна България, който е вършил такива мърсоти, че не е заговорен. Не е заговорен. Сексуални извръщения. И той е пастир. И говори езици. И ме пита Святия Дух в мене. Викам, как ще е в теб? Ти си станал мечта от Вантия и кивалшко дрънка. Ти си бърбориш и си говориш, обаче Божия Дух го няма. Тая дарба ти останал. Това, както аз говоря на български и някой тук се е научил да говори на английски, ти продължава да си говориш на английски. Обаче Нема го Святия. Защо? Защото Господ ми откри. Святия Дух ми откри. И ми каза,
Където има грах, не мога да присъствам. Греха вони. Няма. Греха вони. Говориш ли? Имаш ли гнусоти? Еми, няма го Господа. Пророкуваш. Ели лъже свидетелстваш. Ето, кръстена със Святия Дух, една сестра, отива в съда, казва едно лъже свидетелство, разговарява се и отрежда и кръг. А тя го казва пред мен, когато я отрежда. Викам, що не го каза преди това, ще ми се моля Господа ти цели. Защото пише, може да се обзаложи, че лъже свидетел няма да остане ненаказан. Няма да остане ненаказан. Лъже свидетел, ама говори ли си, ми може да си говори. Ама има видение, ама може да има видение. Лъже свидетел. Няма да остане ненаказан. Ама това е закона. Ами закона е. Верно, че е закон. Ние не сме под закон. Бог дигна проклятието от нас. Кои проклятия дигна? Проклятията на закона. Дигна ги от нас. Проклет онзи, който извърши това. 27 глава. Прочете цялата 27. Тия проклетии са върху българския народ. Защо? Защото не иска да повярва. Тия проклетии, описани в този закон, стоят над българския народ. И този народ гине по шосетата, гине, умира. Ето, има сега информацията. 30 хиляди души са си отишли за 3 месеца в България. 5 хиляди в София. В София 5 хиляди души. 30 хиляди са си заминали. Тия 30 хиляди къде са отишли? Къде? Директно в Азия. И не искат да се покаят. Не искат да слушат. Не искат да слушат. Поповете ще ги слушаме. Пастирите, предатели. Уния не знам кои. Ами имаме Евангелие. Ето Евангелие. Разберете ме, слушайте, защото... Защото е страшно да се събудиш в Азия. Страшно е. А, Бог ми даде два пъти да отида в Ада. Първият път пред вратата на Ада. И там пред вратата видех един офицер летец и едно момиче от Божия църква. И питам той, който е на вратата на Ада. Ама имам някаква власт, така го чувствам, че говоря с власт. И му казвам, тия какво правят тук? Чакам да ги хвърля вътре в огън. Защо? Защото той е прелюбодейца, тя е блудница. И той офицер дойде в нас и се чувства много зле. Доведе го сестра Янка и каза, този човек се чувства много, много зле, нещо му става. Слабее, нещо става с него. Красавец, рус, с сини очи, красавец, летец. И като се молиме за него, аз чувам. Болен е от рак. И ще умре, ако не спре да прелюбодейства. И аз му казвам, прелюбодействаш. Е, да, да, задирам жените. Задирам жените. И сестра Янка бика. Има жена като ангел. Две дечица като ангел. И се е хванал с една, вика, орел. Разбираш ли какво е грозетило? Един орел в поделението е станал, заразил, вика, цялото поделение. Та нещо магиосали и какво му направи. И се разболе след няколко седмици, Янка каза, разболя се от рак на... Лим. На лим. А другото момиче, новородено, кръстено със Святия Дух от Божия църква. Хубавица също. И решава да си поживее. И тръгва с рокерите. Те ги знаете, с моторите, нали? По събори ходи с рокерите. И се разболява от рак на гениталите. И се молиме у нас. И идва дъл щат, един от щатите. И баща му е иранец. Той в България е живял давно. Баща му е иранец. И в ВМИ болницата има, как се казва, грип. И не може да се влезне, не пускат никого. Той, понеже е чудесец, го пускат да отиде с тази дрешка. И той отива и казва, момиче, бехме при брат Петър Велев, молихме се, помазах с тази дрехка, Бог да те изцели, приеми я с вяра.
Абе, махай се от тук с тая треха, викам. Иди ми, докарай еди кой си приятел, доведи ми еди кой си приятел. И той отива, вика го по телефона, той идва, но не го пускат. Той пак се връща, каза, не го пускат. Разбираш ли, изведнъж вика, както говорим, това момиче изкреща и вика. Ужас, ужас, ужас! И издъх. Тя е видяла къде отива. Говори езици, кръстена Святия Дух, новородена, с големи претенции, блудница. Това каза пазача на Адам. Защото е блудница, защото е прелюбодей, ще ги хвърля в ада. Това ще стане. Няма да стане говоренето на езицията е спаси. То се дава. Защо се дава? Дава се сила за служение. Дава се сила да свидетелства. Дава се сила да се моли за изцеление. Но покайте се. Покайте се, братя българи, защото българският народ загива. Загива 30 000 за 3 месеца, по 10 000 на година. За тия 3 месеца на месец. За тия 3 месеца са родили в България 13 000 деца. А са загинали 30. Заминали си те. И сега там коментарите в интернет. Ви те старци, те в България остаряха и те за това. Дали са старци? Дали не? Миналата седмица, за 6 месеци във Варна се самоубили 100 младежи. Само във Варна са се хвърлили от Аспаруховия мост 100 младежи. 100. А това е само във Варна. А официално всичко се крие. Преди 3-4 години казаха, България около 2000 души се самоубиват всяка година. Самоубиват се. И, ето да запитаме къде отиват. Ама, да то се знае къде, защото те директно отиват в ада. Самоубийството е непростим грех. Апостол Павел, който разруши Божия храм, него Бог ще го разруши. А този храм сте вие. Вашите тела са храм на Божия Дух. И вие разрушавате този храм. Разрушавате този храм. И къде ще се събуди? Не знае се къде. Всички те заминават зад. 2000 души българи всяка година пълната. Всяка година. За 10 години 20 хиляди. Като прибавим и 1000 души по шосетата, загиват, вижте какво става. И ние се молим, и Господ отговаря. Няма да спра катастрофите. Няма да спра наводненията. Няма да спра. Няма да спра градушките. Няма защо да се покая народа. Да се покая народа и тогава ще ги спре. И какво трябва да стане? Ми се излезат там по телевизията и да кажат, народът е български, патриарха, пастирите, покайте се, загива България, покайте се, стига сте лъгали този народ. Няма проблеми и сега българите ставаме проспериращи, нали, ставаме милионери. Ама заедно с милионите, нали, сега не го казват, не можах, брат Христо намери ли го, какво каза папата там на бизнесмените. Господа, побързайте, докато не сте стигнали в ада, защото парите са хървави. И те са такива, от оръжие, от наркотици, от лъжливи бизнеси, там и... От износ на човеци? На момичета, износ на момичета, износ на... Това е на органи, на човешки органи. Господ знае всичко, но слава на Бога, че това слово е дошло до нас и че ние имаме това право да викаме Господи, моля те, изпрати Божия Дух върху нас. Ела, души святи, слушам как някои се подиграват с Шамбак, а Шамбак е написал една книга, в която той казва, че всяка сутрин се събужда с тия думи и казват тия думи, със събуждане. Добро утро, святи души, бъди с мен и през днешния ден. Ръководи ме, бъди с мен. Ето това, добро утро, святи души. И започвайте веднага с молитва. А не първо манджата, първо чая, първо път. Или както, Бог да го прости, Петър Борбов.
Абе, мога се, вика брат Петре, ама с залък от уста. Първо сложа залъка и после вика, Господи, благослушава. И така, сега имате думата за въпроси, за изказване, за питайте, за тия неща питайте, не да говорите и да слушате хората и да хулите това, що не разбирате, защото много хора ще пострадат като хулат. Пророчество, откровение, аз съм свидетел как маса хора пострадат. Аз съм свидетел на неща, които Бог ми е дал на мен, аз отидах и ми казах, те казаха не е верно. И умрях. Защо умрях? Защото направиха Святия Дух лъжец. А един комунист отидох и ме казах, Петко, ти ме предаваш в партията. И той казва, верно е, брат Петко. Получих поръчение от партията, станах кандидат член на партията и ми дадоха поръчение. Ще се сприятелиш с Петър Велев и ще ходиш с него, където ходи. Ние тогава ходихме по градинките, тук до Света София, нали има една Париж, там една градинка. Светли души с китарата, Тошко Диамеди с китарата. Певим си нашите песни и събират се хора около нас, ние си говорим и за Бога и те слушат. И Петко е с нас. И носи в партия. И когато аз му казах, предаваш ме, това казах, вярно е. Петко е жив и днес. Оние, които казаха, не е вярно, нали, на един пастир от Костенец му казаха, предаваш ме в държавна сигурност. Не е вярно. Ти ли ще ми кажеш, ти ли ще ми съдиш, бе? Ти си ходил при баптисти. След един месец умре. Предаваш ме в доброволния отряд. Не е вярно. Умре и той. Трети. От баптистите. Днеска ще го срещнеш, кажи му, знам къде отива. Знам къде отиваш. Не може да знаеш. Не може да знаеш. За него възможно е, за него дано, не и за ти. Отиваш в доброволния отряд да предаваш младежите от Баптистската църква и мен. Да ме предадеш там, доброволния отряд. Вярно е. Господ ми каза да ти предам. Ако не спреш, точно след един месец ще бъдеш мъртъв. Той ме среща след 10 дни и казва, абе ти ли си ми писал тия писма? Какви писма? Абе пишат ми писма, вика, които пише, ей предател, престани, защото ще умреш. Викам, някой друг има откровение. Защо ти пиша писма, аз като ти го казах в очите? Защо да си хаба хартията? Ти ако не искаш, ама аз престанах. Пред Бога ви говоря. Аз престанах. Ако си престанал, няма да имаш проблем. Но ако си въобразяваш, че него ще го излъжиш, жестоко се мамиш. Мен може, но него не може да го. Точно след 20 дни, чина от скоротечен рак. Не може. Ако те изобличи Господ и казваш прелюбва, верно е. Крада, верно е. Предателство, верно е. Доносница, верно е. И нямаш проблем, живееш. Не е вярно. Правиш Бога лъжеч, заминаваш. Също като Анани и Сапир. Същото като Анани и Сапир. Това е истината. Така че, брат Христо, Святия Дух, дарбите остават, езика остава. Обаче апостол Павел казва, какво ще стане. Мед, що злати, кивал, що дръг. А може ли друг дух да използва тия дар? Не, не, друг дух няма да ти даде езика. Това е лъжа, която я проповядат там конгрешаните, че тия, които говорят на езици и са кръстени с нечисти дух. Това не е верно. Това е хула проти свята. Не може да говориш език непознат. Този, който говори език, той не знае този език. Той не знае този език, не го е учил. И почва да говори китайски период. Или унгарски. Аз съм говорил унгарски език. Никога не съм учил нито една дума. Знам само две думи на унгарски. Есеке, несеке. Това е така, а не така. Това са ми го казали унгарците, аз съм го запомнил. Това знам. Мисълта ми е, след като той допусна грях, Святия Дух се оттегли. Нали така? Да. А може да дойде друг дух, нечист дух? Не може да дойде да му говори езици, защото чуждият дух не знае езиците. Той не знае. И той да лъже. Да лъжи. Това може да го лъже, да става лъже пророк. Именно, това ми беше. Може да стане лъже пророк.
Обаче кога ставаш лъжепророк? Когато казваш некоя лъжа от себе си и казваш Господ говори. Господ говори. И Господ казва, ако некой се изкуси във второзаконие, пророк не казва лъжа и говори това, което аз не съм му казал, ще простра ръката и ще го изтреба и след народа му, защото всички народи могат да имат пророк. И има един такъв пророк Анания, който пророк Еремия отива и казва, отива с един Ярем и казва, такъв Ярем ще ви надене Навуходоносор, ако не се покорите. Ако се покорите, ще сеете, ще жънете, ще живеете. Ако не се покорите, такъв Ярем ще ви надене Навуходоносор и ще ви прати в Вавилон 70 години робство. И тогава става един пророк, казва, че е пророк бива, Анания. И чупи тоя Ярем. И той му казва, Еремия, ти чупи дървения Ярем, но Бог ще ти сложи на тебе железен. И този пророк Анания казва, верно е, ще отидем в робство, но няма да бъдат 70 години, а 7. И тогава Еремия му каза, дай Боже да е така, дай Боже да са 7 години, да не са 70. И Еремия си тръгна. И като излезе от града, Божието Слово дойде до него и си каза, върни се в храма. И кази на тоя пророк, моя пророк Анания, понеже говори от себе си, което не съм ти го казал да говориш. Затова до година по това време ще бъдеш мъртъв. И след една година пророк Анания умре. По думата на Божието Слово. Защото пророци се изкушават да кажат нещо и да се похвалят, че Бог им говори. Когато Бог не им е говорил. Ама аз минам и мисъл. Мога ти минат хиляди мисли. Мина и мисъл, кой е по-голям? Това от Святия Дух ли? Мина и мисъл, кой ли е по-голям? Дали Петър, дали Йоан, дали кой е по-голям? Откъде беше тази мисъл? От дявола. Такива мисли могат да ни минават и на нас. Внимавайте какво говорите. Затова брат Христо има опасност и за пророци, и за всякакви човеци, които говорят от себе си и казват, Бог говори, Бог ми каза. Нали, извинявайте, че излиза малко като че ли се рекламира. Обаче 6 или 7 жени са идвали при мен с лъжливи пророчества. И знаете какво е това лъжливо? Че Господ им е казал, че аз трябва да се ожена за тях. Колко? Мисля, че са към 6-7 жени. Цял харем? А? Цял харем? Само една французойка казала на Ваня да се ожениме с Петър, аз съм лекарка и имам много пари, ще отворя кабинет, нали? Ще лекуваме болни от рак, той ще се моли за те и ще ги лекуваме, нали, да се ожени за мен. Не викам, тогава няма да оздравя ни един. Защото Господ не работи с пари, той не работи. И Валя ми казва, бе, ожени са, бе, лато го стани, тая лекарка остани, ще ни проповядваш тук в Лион. Викам, няма да стане. Тя не каза и затова е сигурно още жива и здрава. Другите са болни всичките. Тия 6 жени, една си отиде, другите са болни. Защо? Защото излъгаха. Какъв Господ им е казал, че се женят? Ще се женят за те. Може ли? Въпрос? А? Въпрос може ли? Да, може, да. Така, позволявам си, че е възможно и друг да има такъв въпрос. В нашите условия, сега, как човек да живее правилно? Да се запази, ако е, или пък да стане, ако не. Как да се опази? От греха? Да.
във всичките условия, които са... Ами, много е трудно, но е много и просто. Когато усетиш съблазън от всяка род, сексуален, кражба, лъжа, лъжествие, не се опитвай сам да се справиш, няма да се справиш. Абсолютно бъди, че ще пропадаш. Веднага, без да се срамуваш, веднага казваш, Господи, избави ме. Господи! И няма да имаш проблем. Така е при мен, при вас не знам как. Господи! И той веднага пристига ти да. Каквото и да е, каквото и ще да е, какъвто и грах да е, веднага се молиш на Бога, веднага да ти помогне. Това е ключа към опазване. Иначе не може да се опазиш. Иначе от опит съм го правил, нали? Ще поста 10 дни или 5 дни, ни хлеб, ни вода, ни дене, ни нощте. Няма проблем. Никой нищо не може да ме съблазни. Дяволите бегат на мен, но на седмия ден, когато се наям, всички съблазни се струпат отново. Разбирате? Не става и така. Провал съм го и затова ви казвам. После молитва, долу време. Другото не се получава. А така от опит ви казвам. Защо? Ами защото така казва Божието Слово. Живейте духом и няма да угаждате на плътта. Как да живеем духом? Молиме се. Мислиме върху това, което се молим. Четеме Словото Божие. Мислиме върху това, което четеме. Преживляме и си мислиме за Бог. Сега има толкова, сега благодаря на Бога за тия две телевизии. Нали, българска и еврейска телевизия. Българска православна телевизия. Пускаш телевизора, там проповеди, чете се Божие Слово. Мъдрости на свети, на нали, такива на мъченици, такива мъдрости има. И по едно време, айде, залетат. Само ние православните ще влезем в небето. Веднага го превключвам на другия канал. Ама и там? И там, и там върви, върви някоя проповед. Илия Миланов разказва свидетелства, чудесни свидетелства и по едно време, айде, покажат ги, почват да излизат там, да се кълчат. Момичета така облечени, да не говоря как. Кого? И трябва да го смена, връщам отново на православното. Не ме са възнявата, ме дразнат. Сега това не може това да... Аз ще танцувам пред Исус. Не може да танцуваш пред Исус, бе, бъде. Пастир евангелския председател казва, че никога не съм очаквал, че Исус е толкова строг. А ти ще се кълчиш там пред Исус. Няма да стане. И затова има толкова начини, но това е, което ви казвам. Опитайте този начин. Веднага, щом ти дойде изкушение в мисълта, Господи, побързай ми на помощ и Святия Дух е при тебе. И Той иска да говори с тебе. Ето, Той ми каза, че е опитал Юли, нали, това момче, много ревностно. Се запали, но па много хора го атакуват. Трябва да се кръстиш във вода, па трябва в течаща вода, па не знам какво да правиш. Викам, не ги слушай. Кръстен ли си? Достатъчно. Не се разправи. Не се разправи. Чети Словото. Пи. Пи от духовното мляко. Пи от духовното мляко. Сега. Имам такъв въпрос, нали са ми задавали. Може ли един новоповервал човек да благовества? Може. Може. Ма той е само едно духовно бебе. Той сега духовно се е родил. А бебето благовества ли? Плаче. Когато се роди бебето, какво прави? Плаче. И плаче. Говори. Плаче и не го интересува мнението на персонала на болница. Плаче и дига врел. И казва, живо съм. Един новороден човек веднага трябва да стане в църква да каже, слава на Бога, аз бех къде усетих Господ, ето като този Богдан в събота. Нещо стана в мене, не, промених се, друг човек съм.
Какво е станало? Зади ти Господ го е родил отново. Мирният договор, изповядал се и нещо стана с него. Става и благовест. Но, това съм го казал, нали? Но идват при мене младежи. Бехме във Варна, едни младежи. Искам, брат Петър, Господ да ми даде дар на изцерение. Какво да направя? Нищо не мога да кажа. Ама как така, нали? Ако поста, ако се моля, няма да става. Е защо? Защото Бог избира на кого каква дарба да даде. Не си ти. Не зависи от... Но има някои неща, които може да направи. Може да направи. Преди това, например, да се смири. А? Например. Той може да се смири, ама Господ знае дали и за тази дарба. Защото... Защо искаш да имаш дарба на лицаре? Знаеш ли какво значи да имаш дарба на лицаре? Това значи да станеш санитар. Може да отидеш в болницата и да се грижиш за болни. Нали? Иди там. А ти кой искаш да станеш? Летец и изтребител. Ама готов ли си за тая? Готов ли си за летец и изтребител? Нали? Много хора са искали да станат летци. Не става. Защо? Не знам. Аз исках да стана летец от дете. Мечтай. По време на войната хората се криеха, аз се качвам там на оградата и гледах въздушния бой. Наблюдавах, исках да ставам летец. И като станах 10-ти клас, подавах молба за ДОСОЛ имаш. Да, ДОСОЛ. И там той, който ги приема, приеха, моите съученици ги приеха в ДОСОЛ. И ми каза, остани, искам да поговоря. Вика, виждам те, че много искаш да станеш. Обаче не мога да те пусна. Защото твоята характеристика е много лоша. Аз ще ти дам самолет. Ти ще се качен за него. И ще избягаш в Гърция. И ще ми изправят. Вика, ще ми изправят тук до стената и ще ме разстрелят. Но това ще стане. Но какво ще правя в Гърция, бе, човек, бе? Нямам работа в Гърция. Какво ми е? Характеристиката ми. Баща ми е ковач и инструктор там по автомото. Какъв е баща ми? Какъв е дядо ми? Дядо ми е селянин на село там, па село Четен. И чаква, когато вече станах казармата, нали ми пратиха трудови към МНО. И тия трудови към МНО беха много културни, много прекрасни войници, приятели, беха ме оплашени, като видиш казармата, сега ще гонат заяк, не знам какъв. Аз като един същата вечер дойде един младеж, искаш ли да спиш тук отдолу или отгоре, казват ми, обясняват ми и се оказва, че това са младежи с висше образование, но синове на кулаци, синове на такива фабриканти. Синове на не знам какви, интелигентни, културни, прекрасни момчета, с лоши характеристики. И аз съм там между тях. И на едно събрание на Комсомола имаше един от племенските села, не му знам името, викаха му Мамбо, защото пееше някаква песен Мамбо италяно. О, да, да. Имало някаква песен. И Мамбо, Мамбо. Да избираме секретар на Комсомола. И бам му става и казва, предлагам за секретар на Комсомола на поделението другаря Петър Белев. И веднага казаха, печето казва, не може. Защо? Вика, вие не знаете защо, той не е подходящ за тая работа. Моля ми се, гласувайте за Мирчев. Мирчев е член на партията, той е от такова семейство, от прогресивно семейство, а всички останали сме от регресивни. А това е прогресивно семейство. Обаче народът гласува за Петър Велев. И той отмени гласуването и казва, бе не може бе, вижте бе, ей хора, така. И пак втори път гласува. Пак гласува. Намалиха малко връхте, пак за мен. Викаме командира на поделението, казва, виж какво. Ти не ставаш на секретарна Комсомола. Но понеже народът иска, ще отговаряш за физкултура. ще уреждаш мачове. Да, мачовете, да не се занимават с политика. И
Баща ми работи във военната академия, учи офицерите да бъдат професионални шофьори, защото има такава заповед на министър, всички офицери да имат шофьорски книжки. За да, ако стане някакво съкрещение, да имат професия, да, имат, да бъдат шофьори. И идва моя ротен командир на това, баща ми е на кафе-пето, седи там и си говори с това на кафе-пето. В момента почиват нещо. Поделение 85-050 и баща. А, ми сина ми е там служи. Кой е сина ми? Петър Иванов Белек. Какво? А вие какво правите тук? Тук съм инструктор. И той тича веднага при кадровика на военната академия и казва: вие познавате ли Иван Цветанов? Да, цялата академия познава бай Иван, инструктор. Но вие знаете ли, че той е бивш офицер от царската армия? Какъв бивш офицер от царската армия? Бай Иван е с основно образование. Какъв, ти знаеш какво значи бивш офицер от царската армия? Бивш офицер от царската армия трябва да завърши от висша академия. Генерал Штаб. Генерал Штаб на академия. Какво? Какъв бай Иван бивш офицер от царската армия? Вика: царските офицери не са, вика, той му казал, не са, вика, като вас турби, те са специални офицери, там се избират, а не. И кадровика казва на баща ми, наклепали са те нещо, какво е станало, и го питам: кой ме е наклепал? Вика един полицай. Преди 9-ти ме покани да работя като полицай, заедно с още един братовчет на майка ми. Той беше като той Бошко Лозанов, ако вие някой от вас го помни. Ръцете му беха толкова, колко моите две ръце. Грамаден и станало някакъв бой там в Подуене. Ергените се сбили и дошли една джипки, не джипки, а коли имаше по едно, аз ги помна, знам някой от вас по-възрастни може да ги помнат. Това са едни коли с открити, имат само едно синджирче. Полицайите са наредени така, махат синджирче, скачат и ловят разбойници. И той е брат, той е Петър, братовчет, цела кола идва и той ги натрупал на един куп там на площада. Напил ги, вързал ги. И накрая идва от цяла София полиция да ги фанат. А фащат него и баща ми, мой приятел, и баща ми го фащат. Баща ми беше така, може би по-висок от мен, ячък. И началника на Петро Реомен каза: момчета, заплатата на полицая е 1000 лева. На вас двамата ви давам по 2000 лева. Защото тия 10 полицаи, щом вие се спратлихте с вас, вие ще спрати и с бандити. 2000 лева заплата. Баща ви казал: не мога. Защо? Защото баща ми е заклел и е дал да пазя няколко заповеди. Какви заповеди? Първата е да не ставам гарант на никой. Ако имам пари, да му дам, но да не се разписвам. Втората е да не се занимава с политика, за да мога да спа спокойно. И третата е да не ставам полицай. И вика това, като ми отправя един шумар: какво? Ние полицайите, да не сме боклуци? Защо да не ставам полицай? Приятел, да не ставам полицай, нито приятел на полицай. Защото ако съм приятел на полицай и двамата приятели направи някаква поразия, нали, той приятел ми ако направи, съда има доверие на полицая. И мене ще ми натикат за това. Той човек, вика, по това време ме караше да стана полицай. А след 9 септември същия стана председател на ОФ-то в квартал. И аз го срещам, бех се понапил малко, вика,
Викам, аве, помниш ли такова вода? И сега си председател на офетото. Нема друг. Той те е наредил синко. И излагал, че аз съм висшият офицер от царската армия. Той те е наредил. И той имаше един приятел, Иван Дончев, полковник, заместник партиен секретар на район, на Петерово. И аз му казвам, Дончев, това е това. Познаваш ли баща ми? Познавам. Да е бил висш офицер от САФ. А, ба Иван, висш офицер от САФ. Това пише моите. Може ли да ми се отвори характеристиката и да ми се оправя? Не може ли. Милко Тарабанов трябва в Народното събрание да кажат и да гласуват да си те отвори характеристика. На Петър Белев да се отвори характеристика. Викам, нема друга. Оставам си с син на висш офицер от царската армия. Фалшиво определение. Това е. И така, извинявайте, че се разбира. Това е лъже свидетелство. Добре, Петя, това е... Коя заповед? Не е лъже свидетелство. Това е лъжа. Това е лъже свидетелство. Какво порти церва, това ми виж ми церва царка. И аз си върва с това петно там. Но то не е петно, то за мен е чест. Това за него. За мен е чест. Си съм. Да прочита, че Исус идва една малка да ви прочита едно свидетелство на една държава, какво е стало, че Исус идва скоро. Да? Не е дълго. О, прочити го. Да, разбира се. Значи, ама трябва да видиш, не е там. Чуваш свидетелство. От Нигерия. Късо, добре. Да, късо е. В общинската болница в Итагуа, миналият уикенд, беше родено момиче, със съединени ръце, сяко се моли. Докторите казаха на родителите, че ще оперират ръцете на това момиче и че ще й дадат подвижност. Операцията е била лесна, защото изглеждащото сякаш кожата на ръцете е просто залепена с лепило. Когато отворили ръцете на това дете, не може да си представите какво пишело. Исус се завръща. Докторите започнали да плачат и така било в цялата болница. В преградието има раздвижване в момента. Хората, които се отдръпнаха от църквата, се завръщат, а други приемат Исус Христос за единствения спасител. Господ изпрати това дете, за да предаде това съобщение. След няколко часа тя умря. Исус се завръща. Аз го получих и си отивам. Господ се завръща. Търси ти Господа, когато може да бъде намерен. Потърси го, докато той е наблизо. Исак 55:6. Заповядайте, Атко. Търси. Аз го вярвам. Господ прави чудеса и дава белен. Наистина Исус ще се завърне и ще намери ли вяра. Ще намери ли. Момента е пълно отстъпление по всички църкви. Съжалявам, че го казвам. За една литургия на сестра ми се изземали 90 лева. А тя е 250 лева пенсия. Представете ли? Еми, такова е разписание. 90 лева. Някаква молитва е? Е, молитва. Някаква за упокойна молитва на дъщеря. А, панахида? Ми не знам, е, молитва. Панахида, една молитва, 90 лева. Това е въпроса. А не може, това е симония. Не може за молитва 50 и 100 лева и 50 лева. Не може да се плаща. Това е истината. Да съжалявам, нали, митрополити там, нали, да се... Ама има нужда църквата. Църквата ще си получи парите по друг начин, ако тя изпълнява задължение. Това е православно. В евангелските църкви. В един град в Южна България. Всеки трябва да попълни един формуляр с три точки. Първо, трите имена. Второ, местожител. Трето,
каква заплата или пенсия получава. И след като се дава тия формуляри, оня, който не си да точно десятъка, не има право да участва в Господна трапеза. Може да посещава църквата, но няма право да участва в Господна трапеза. Симония, също. Същото е, симония, плащаш, получаваш Господна трапеза. Отстъпление. Това беше в методистката църква до преди няколко години. Обещателни листове. И който не даде обещателен лист, няма Господна. Казвам. Сега тук е на тази доцент Любка Танчева, която е по Българска християнска телевизия. Тя каза, че една сестра е писала писмо, и сега ще го прочита, във връзка с едни сборища. Значи, сестра Зоя Мейн Реч ми писа: здравейте, скъпи брати и сестри, информацията за село Серафимово излезна от мен. Аз информирах всички църкви в района за тази мерзост, наречена фестивал. Въпреки че наоколо има много църкви, никой не подозира какво точно става в относа им. Преди 2 години ние си купихме къща в Серафимово, точно... Полковник Серафимово. А, полковник, да. И точно над нашата къща започват териториите на фестивалците. За 4 дни спиха 10 000 литра алкохол. Колко дрога се изпродаде, не знам, но ние ходихме и видяхме олтарите, груповия сесия и всички останали носотии. Организаторите са англичани, дилъри на наркотици, и преди 8 години са започнали фестивалните си събирания с 250 души. А тази година посетителите са 8000 от цял свят. Идват шамани, сатанисти, дроген дилъри, и нищо не подозиращи хипите и наркомани. Аз се молих за разрушаване делата на дявола в това село, между което, между другото, почти няма къща в селото, в която да няма случай на самоубийство. Но всеки път след молитва там на това място ми ставаше много лошо. Разбрах, че тези началства и власти имат право да действат там, и аз съм твърде слаба в духа да воювам сама против тях. И молете се. Значи... Велзевули, ето ги. Тоест, как да... Фестивали. Самата дума фестивал много прилича на Велзевул. На Велзевул фестивал. Ами това е, вижте, да има такива фестивали, ще има такива събори. Не може ли да се помажат местата, да се събере хора, групи, молитви, да се молят? Какво да се направи, нали? То за това го прочетохме, не ти има. Ами ние се молим, ама тия фестивали, те си ги организират. Самите хора, когато желаят, тия дето участват там. Организаторите го кой? Еми да, за мястото да се молим, да се помаже, да нещо да стане, следващата година да няма. Знам ли аз, да в България отива. 8 години поред го организират. Да. 8 години. Да, еми. Да се прекъсне. Защо не се знае това? Защо не се знае? Къде са журналистите? Какво правят? Да, да. Нямаше никакъв гласов слугатите си журналисти. На първа страница тук беше Шишания, България. Ойке. Мистър Гей, Европа, българи. Гордостта на България. Това е гордостта на България. Гей, значи. Мистър Гей, Европа, българи. И сега. Гордете се, българи. Нашите управници са виновни. Не ги съдете. Ама какво да не ги съдим? Извинявайте, не съм русофил. Предложиха гей парад в Москва. Путин излезе и каза: никакви гей паради тук в Русия. Забранявам гей парада. Да излезе Бойко и да каже, или президента. Правда ли да кажа? Президента нали е путинист, що не го направи това също? Радев. Ама да каже на Радев. Радев що не го направи? Тя Фандъкова ги връзвате. Ами, защото се покоряват на духа на Антихриста. Какви са тия гей паради? Какво е това? Содом и Гомор. Судов и Гомор. Съжалявам, но това е истината. Ето ги Велзеволите.
Това е Савел Зерори. Какво е това? Ама ще има наказание. Ще има наказание. Това е истина. Какво да правим за тази жрица, там за това село, фестивали? Това, което исках да кажа, че никой не беше осведомен, пастори не знаеха в България за този фестивал на шаманите. Да, от Канада, от Канада се обадиха, от Штатите се обадиха. Не си спомням датата, кога беше някъде през май, 5 май, беше 5 юни, на юния, така, последния ден, беше от сряда до събота. Хора, молете се. И наколкото души можах, разпратих по скайпа, по... Ами молете се, обаче има езически капища. Ами да. И когато хората не се съобразяват, отиват на тия капища, знаете какво стана в Ямбол? Отидаха да празнуват какъв беше това на виното. На бъркаджиците горе. Диониси, точно на Възкресение Христово. На Възнесение Христово отидаха да празнуват Дионисовия празник. И един, като се обърна там един автобус и загинаха маса хора. Е, какво правят там наши брати и сестри? Какво правят на Дионисовия празник? На този нечестивец, който е прокълнат. Който е прокълнат, за него пишат светиите, нали? Той е нечестив на Диониси. Ама не може, българи, или пак на някакъв подобен празник, някакъв тракийски празник. Лъжат, ето ги тия с някакво, и те християни се пишат. Собственика беше главен редактор на църковен вестник. И аз му имам доверие. Искони. Фирма Искони. Фирма Искони, дето загинаха 6 човека. Така. И той автобус, отиваме ние, отиваме при този в Кърджали. Боян Сараев. Нали, там има... Отиваме там на църква. А е вместо на... Кържали, той ни кара там на някакво тракийско гробище. Перперикон. Еми, аз не съм платил да ходя на Перперикон там да гледам траките, какви жертви принасяли. Тук са кръвта на жертвите, там било не знам какво. И ме води на Перперикон. Аз не съм се пазарил за Перперикон и му казвам, аз ти си ми казал, че ще ме караш на Кърджали, при Боян Сараев, не тука. Ема не, да видим и тука. А нема да видим и тук. Ма се плаща, той прави търговия. И после катастрофа. Еми ето ги катастрофа. Къде си поведел, покарал християните? И е възможно и тия, които загинаха при Враца, не знам какви са били, но отиват, но... Били са на екскурзия до манастира 7-те престола и е възможно там са се присмивали и подигравали нещо на некои. Аз там унищожиха един отчелник, имаше в Стара планина. Свалиха го там на 7-те престола и той умре веднага. Помогнаха му сигурно. Има проклятие в тия неща и затова внимайте, не се пащайте на тия конференции. Сега има конференция, вика, ми се вади една сестра, в Травна и там, в Травна са обявили пастирите, че по всички евангелски църкви трябва да се назначат пастирки, жени. И вие търчите на тия конференции. Еми да ги назначат. Какво означава това? Постъпление. Остъпление, бягайте, спасявайте. Те ги ръкополагат. Това, което има Вселенски събори, на които е записано. Забранява се на жена да влиза в ултара. Забранява се на жена да се качва на вода. Това има събори, такива Вселенски са го написали. И сега една сестра пита свещеник. Може ли жена, която е неразположена, да влезе в ултара? По-рано не може, сега може.
Сега вече може. Какво е това? Отстъпление. И няма страх от почитание, няма страх от Бога. И като ни запердаши, Господи, ама ти нали си милостив? Еми, милостив е. Обаче и свят. И... В дисциплината на методистката църква от 250 години е разрешено жени да проповядват на Бога. Еми, да си разрешават. 250 години. Ние не забраняваме на жени да проповядват. Обаче, ние предупреждаваме. Покайте се. Нека да се помолим за Василка, Бог да я спаси и цари от тумор на бъбрека, сестра Петранка от Стара Загора за изцеление на гръбнака и краката. Нека да се молим за Александър, болен от рак, Бог да му подари спасително покаяние и да го върне от смърт към живот. Александър да повярва. Има ли рак? Има смъртни грехове, трябва да се изповяда. Молитвена нужда за Тодор, Бог да го изцерил от алергичен обрив и нощно изпускане. Сестра Розалия ми се обади, и ще е тук е писано също. Мария, за пълно изцеление на половите органи и за мене, ако да ми е на помощ. За Ели, за изцеление. Бог да ми открие дали има някоя вещ в дома, която кара демона на бесънието да се връща. Николай. Розалия, правилно за разпане. Изцеление. Прещените, премахване шиповете, освобождаване на Кристина и победа в целия дом. Господ да бъде с този дом и с дома да имела по същия начин, крака и да зарасне правилно. Да се молим за семейството на брат Симеон от Баптистката църква, 4-5 инсулта, инфаркта, не знам колко, слава Богу, е жив и здрав. Да се молим и за една страна Надежда, да се обади по телефона преди да дойда. От Кюстендил, болна е, не може да отиде на църква, вярваща е. За Виданка да се молим, вече две сестри през миналата седмица са почувствали така голямо ношение да се молят за мен. Едната е Юли от Плевен и Виданка. Данка, знаете, Бог е развързал от една молитва. Тя беше алкохоличка и пушачка. Живееше само с коняк. И за една молитва Бог те освободи и цари. И да се молим за сестра Юлия. Тя каза, че е била в градината и изведнъж е посетила посещението на Святия Дух и внушение да се моли за мен в четвъртък, петък. Аз бех с над 200 кръвно, нямах никакви лекарства на село. И така Господ ме посети, освободи, Бог да ги благослови тия сестри, да се молим и за тях, ето това иска Господ. И те са усетили помазание и присъствие, и те се освобождават. Молете се едни за други, за да ви изцели Господ. Молете се едни за други. И тук има една дрешка, брата и сестри, моля ви, нека се помолим за дъщеря ми Ани, която има проблеми с белия дроб. За да я цари, благодаря ви, ваша сестра. Господ изцерява и бели и черни дробове и всякакви болни. А това е тази сестра. Сестро, приемам го, че е така. На Нигерия, в Нигерия стават страшни неща. Взривяват църкви, избиват християни. Да се молим за Нигерия. 50% от нигерийците са мюсюлмани, 50% са християни. И там се води страшна война. Там се води страшна война. Християните не могат да избиват хора, но тие ги взривяват. Дай Боже, слушай едно свидетелство на един мюсюлмани, как е убивал, как е учил, как се
от, от малък са го учили да убива враговете на Аллах, християните са врагове на Аллах. И той го прави. А в Корана пише друго. Моля? А в Корана пише друго. Има 8 Корана, така че не се знае кой Коран пише. А между другото, той е чел Корана и го е... Сега каза нещо, което в Корана пише, той каза. Към върха на планината има много пътища и всичките водят към върха. Така пише в Корана. Ама Библията е прочел, че до върха има само един път. И той се казва Исус. Верният път. Другите пътища са фалшиви. Няма да ги взедат на върха. И той започва да навлиза в окултизма и му се явява Сатана лично в затвора и иска да го употреби, но иска да го удиш, да го смачка. И той вика към Аллах, моля ти се, помогни ми. По 5 пъти на ден се е молил. Всеки ден се моли по 5 пъти, мюсюлмани. А ние християните, по колко пъти се молим? Непрестанно. По 5 пъти, непрестанно. С изключение. Денолощно. И се и е мислил, че угоди на Аллах. Но в тая среща с дявола чува, не чува, първо усеща, че една ръка го паща за рамо. Гледа, няма никой, а чувства ръка. Аз съм усещал тая ръка, когато бех болен, е така. Е така пъстите усещам. И тая ръка мина така, без да я виждам. И направи така. О! И болката изчезва. Той чувства тая ръка и чува. Призови Исус. Само това. И той се стреска, но той каза, бех в страхотно състояние, бех много оплашен от този демон, този дявол. И казва, удавника, когато му хвърлят въже, той не мисли, той се хваща за въжето. И аз в този момент ми, Исус! Исус! И злото изчезна. И започнах вече да се интересувам. Бог подреди нещата, донесеха ми там от тия Библия. Надзирателите евангели. Библия. А? Библия му носи. Носат му Библия, почва да чете и вижда каква е разликата. Между май в Корана пише да почита, да уважава християните. Даже в Корана пише и за Мариам, за Исус. Обаче техните учители, какъв Коран им четат, не знам. Християните са врагове на Аллах. И така, и човека е християнин и вика, той, ади накрая завърши. Брати и сестри, и сега проповядат, а Исус му е показал едно огромно множество. Всички тия вика са мюсюлмани, всички пътуват зада и ти щеше да се будиш там. Кой да им каже? Нема кой, кого да прати? И той казал, прати мен Господ. И сега е тръгнал между мюсюлманите и проповядат, може да ме убият. Но вика, за мен смъртта не е проблем, да ви убият. Но казва на християни, имате ли проблем? Болни ли сте? Нека не се притиснат. Ама извикайте се само от сила. Исус! И нещата се променят. Ама с вяра на сила. Добре, ще се молим и за тия хора, ще молим и за тази сестра, за тая трешка, Господ да има свети. Ще се молим и за сестра Йоана, вие знаете проблема. Брат и сестра да си и сестра да си помоли за сега ми Степан за освобождение. От проклятия, от дух на отвърляне, дух на смърт. Понил дух, истинско покаяние, спасение, изкупление, и целени готови да сте обаждани. И за син ми Юлиан, за освобождени и спасени, покаяни, освобождени и спасени. Така, всичко това постепенно ще стане, първо трябва да повярваме. Да се молим и Господ да го привлече към себе си и тия неща да минават. Кой ще е казвай? Аз си бях предложила една жена Красимира и се молиме, която беше в болница и бях казали, че имаше анемия.
А сега се оказва, че това е рак на тумор и стомаха с разсейки при нея. И така се молим за нея. Еми добре, да имаме, да купим още една пълж. Да, това е също. И също и на мене откриват анемия. Ще се молиме за всички тия хора, ще се молиме, когато се молиме, приемайте и казвайте, ела души святи, посети ме със силата си и цери това, което имаш проблем, краката, ръцете, където става дума за болка, където иде, когато ги изповядвам и казвам, моя бел дроб, моя черен дроб, моя стомак и така нататък и вярвайте, че Господ действа сега в този момент. Се молим и за тия две дрешки да бъдат отчетени. Еми да се изправим, защото... А сега ли да ти дам тази тениска или накрая? На това си болния човек. Кое? Тениската ли към на спомниче, което е болно? И да, и да. За безсъние. Безсъние. Да, и Николай за безсънието, и за вас за безсънието. Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти. Задържахме се повече. Дори е приятно да си говорим и за твоите съдби, за твоето слово. Ние ти молиме, каквото сме ти съгрешили, да бъдеш милостив, да ни простиш греховете, да ни очистиш от всяка неправда, да ни освободиш от всяко проклятие, от всяка наследствено обременено и да минеш от сърце на сърце, от душа на душа, от глава на глава и да ни цариш от всяка болест и от всяка немощ. Милост, ти си нашият универсален лекар. Молиме ти, души святи, ела в това събрание, лес в това събрание между нас, мини между нас, докосни ни с Твоята сила, изпълни ни с Твоя мир, ти си животворящ дух и затова те молим и за всички тия, които ги прочетахме, ти си дух отблизо, дух Божий отдалече, Бог отблизо, Бог отдалече. Там, където са тия души, за които прочетахме, молиме те да влезеш в този дом. Много те молиме да влезеш в дома на Розалия. Да, Господи, да си здраво, да. Молиме те за това момиче, Господи, за тая душичка. Кристина, развържи и освободи и цели. Молиме те за тия синове на сестрата. Молиме те, привлечи ги към себе си и води към спасително покаяние. А всичко останало, тръгнат ли по това път, ние знаем, че ти ще ги водиш, души святи, под ножито на кръста, ще ги заведеш при Исус, ще бъдат очистени от греховете, ще бъдат новородени и ще се спасат душите. Амин. Молиме ти, души святи, за дарбите ти. Но това в това събрание, между нас и цяла България, църквите имат нужда от директното ръководство на Святия Дух. Ти виждаш, Господи, че по църквите е настанало отстъпление. Настанало е приспиване. Много души са заспали. Приспиват ги с приспивни песни, че няма проблем, каквито и грехове да вършим, щом като говорим езици, щом като имаме водно кръщение. Ние те молиме, Господи, да ни дадеш сила да се противим на греха, да се противим на Сатана, да се противим на Беелзевул и всичките му пълчища. Молиме ти за България. Господи, ето виждаме тия фестивали, нечестивци, гей паради оскверняват България. Сатана с неговите бесове, вилне и цяла България и ние те молиме. Ела, души святи, слез върху България. Очисти страната ни. Разпръсни всички слуги на дявола. Да настане смут в шатрите на сатанистите и на велзевулите. Смут в домовете им, шатрите им.
радост домовете на християните. Очисти брата и сестри, които са натоварени. Молим ти за синовете и дъщерите на братата и сестрите, които са далеч от тебе, които пият, които пушат, които са вързани от лукави духове. Развързвай, освобождавай и спасявай своя народ. Господи, издигаме тия дрехи пред Тебе. Молим Те, освети тази дрехи, този младеж го и цари и помилвай. Молим Те за това момиче, за тази дъщеря. Освети тази дреха. Господи, и цари тази душичка. Моля Те и цари, Господи, белия дроб. Слава да бъде името Ти. Издигаме тези дрехи за синовете на тази сестра. Привлечи ги към себе си. Когато облечат тези дрехи души святи, посети ги свише отгоре, изпълни ги със силата си. Твоята сила да освети тези дрехи и те да бъдат осветени. И когато получат тези помазани осветени дрехи, да се разпръснат всички болести, дивни очи, духове нечисти, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им. Отивайте там, където Бог е определил място за вас. Молим Ти за сестра Йоанна и нейния проблем. Господи, отговори, молим Те, побързай. Молим Те, Господи, за брат Николай, освободи го от безсънието. Молим Те за Елия, освободи от безсънието. Молим Те, Господи, мини сега от сърце на сърце и царявай, и премахвай, и унищожавай туморни и ракови образования. Амин. Премахвай, Господи, гастрити, колити. Молим Те, изцарявай бели и черни дробове, жлъчки, панкреаси. Господи, изцарявай кости, стави и хрущели. Изцарявай дископатии. Слава да бъде на името Ти, алилуя. Изцарявай кенетали. Изцарявай простати. Изцарявай кожни заболявания. Господи, изцарявай демонични присъствие и нападения върху Твоя народ, върху домовете на християните. Молим Те, Господи, защити България от беса на Велзевул. Молим Те за църквите в България. Молим Те, Господи, да настане, да се събудиме всички, да се опомним, да се свестим, защото наистина аз усетих, че това откровение от Тебе, Господи, което си дал на това дете, че Ти скоро, може много скоро да дойдеш, а църквата спи, а църквата е затремала от лукавия. Точно това иска да направи, да ни се доспи, да когато дойдеш, да не те забележим. Но ние Те молим и събуди ни, Господи. Дръжни будни. Алилуя! Алилуя! Връщни бодни! Събуждай ни, Господи, нощно време за молитва. Събуждай ни, Господи, когато сме затремали. Молим Ти, изобличавай ни души святи, поправяй ни, ръководи ни, утешавай ония, които имат нужда от утешение. Изцерявай ония, които имат нужда от изцерени. Освобождай ония, които имат нужда от освобождение от всякакви бесове. От бяс на алкохол, на тютюн, на сексуални бесове, амин, сексуални извръщения. Моля Те, развързвай и обещавай, и развързвай и прощавай греховете на тия хора. Исусе Христе, Сине Божий, Ти си страдал за всеки един от нас. Милост, Господи, помилвай ни, молим Те, и цели Бойка от тази немощ. И цари, Господи, и Валентин, и цари, и съпругата на брат Иван, и цари, съвършено, съвършено и цари Страцецка. Молим Те, Господи, за двамата внуци на сестра Динка, и не укрепи и утвърди, и те ги утвърди във вярата, Господи. Моля Те за Димитър и Божидар, привлечи ги към себе си, спади си и цари. Молим Те, Господи, за сестра Надежда от Кюстендил, тигни от леглото. За Фиданка от Кюстендил, посети я свише отгоре.
Алелуя! За сестра Юлия от Плевен, за дъщеря и за баща й, който е налегло, помилвай ги, за брат Тиво, който е може би в чужбина, не знаем там, където е. Бъди с него и помилвай баща му и цари го. Господи, Сине Давидов, смили се за нас. Помилвай домовете ни, помилвай роднините ни, привличай роднините ни към себе си и спасявай ги, Господи. И сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която твоят син ни е научил, Отче святи и праведни, да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен е, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение следва от небесата и се въплати от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и вераснат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Свети, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се поклоняваме и го славяме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Ще помажеш ли дрехата, брат Петър? Вярвайте, че много ви благодарим върху тия дрех. Кажете на тия хора да ги приемат. Много ви благодаря. Да. Сила, Господи. Сила. Началото сила. Не е сила. Сила, дека видял. Не, чувал. Силата е моя. Бъдете си себе си чисти, искайте, ще ви се даде. Ами ние точно това правим. Васил баща нещо това. Васил баща нещо това го чухаме на моля това баща Васил. Има ли някой баща на някой Васил деца, дето се молихме да се казва Васил? Васил баща му ли? Бащата на Васил ли? Еми какво? За момент видях една така, не мога да че е секира, е брабичка, като прилича на топора, но е българска. Това вече го виждам, леко разлива. Бащата на децата, Васил, да се покаже, защото братвата е прихода. За Александър, който е болен от рак.
Значи виждам, той като махало, но е с топче. Виси на връв две топчета и се удрят. Просто се движат и се удрят две топчета, хромирани такива. И се удрят. Какво? Махало, да, не питай, защото хората от любопитство, абе, Берлускони има специална магиотница българка да му гадае там. Да. Не дейте да ми, че ти управници, поне са майори или офицери, че не ходят, ето, нали казаха ми или път. Нали, Бог да го прости. Георги Бакалов, заместник, ректор на университета. И каза, вече е ходил при Ваня. И викам, какво правиш при Ваня? Християнин? И ми кажа, дали ще стана ректор. Това е учен, професор, какво търсиш? Християнин? И християнин. Важно е, причастява се, годин от църква, християнин, айде. Той е там, какво беше на Гриша Филипов Силов. Лачезар Филипов. Лачезар Филипов. Тъй го изхвърли. Той е контактьор. Контактьор, професор с извънземни. Изхвърлиха го от всякъде. А, защото е урезилил Българска академия науките по тялото. Ще урезили, говори глупости. Извънземните сега ще ли дойдат през март, там не дойдоха през март. Бесовете го лъжат. Бесовете го излъгали. За тази дъщеря ни, която има проблеми с белия дроб. Там, те отиде ли си? Виждам едно малко далматинче, кученце, което е седнало и гледа назад. Не знам, какво ще рече. Еми, никакъв дявол е нещо. Това е духовно. Проблема е духовен. За Бойка. Нените проблеми, да. Виждам. Едни книги, и миналия път ги видях, тресат се тия книги и се дига страхотен прах от тях. Бойка я нямаше сигурно в събота. Количев цитира тия стихове, които ви казах в Второзаконие, в Изход, в Исус Навид. Не внасяйте никаква мерзост в домовете си, защото тая мерзост е под проклятие. И като ти държите в домовете си, самите вие ще попадете под проклятието и ще бъдете изтръгнати. Бог не се шегува. Тия, като говорим за тая, нали, Ищар и други, изсвърлете очистете домовете. А тия книги са пълни с атеистична и сатанинска пропаганда. И ти ги държиш там в къщата. И не си само ти. Не си само ти. За съжаление, страдат деца заради тия майки. Дан Браво в Доброславци. Какво? Нещо толкова. Така, и още едно видение за нея, заради немощта й. Едно сиво, средно голямо куче върви по улицата. Такова мършело. Мършело е ми. Не мом, някакъв дявол. За Розалия, за изцеление, виждам работеща нефтена платформа. Не знам какво ще рече. Работи си в нейния дом. Явно да. Ще има огън. Смут в шатрите на сатанистите, виждам тежка битка и падат хиляди трупове. Ами ще имат, те не могат да се, може, трябва да се молим за България, ние така, а сега бе, добре се молим, добре да се молим. За тези двама синове, за които имаше дрехи, за които да се молиме, значи виждам един футболист, който е облечен с раирана фанелка, черно и бяло. Такива фанелки имат. Някои от синовете се занимават с окултизъм. Черно-белите такива униформи са на окултисти. Да, братството в Америка. Да. Там са правили някакви ритуали.
Има значение волята на самия човек. Тя става доброволно. Знаете ли защо? Лъжат. Лъжат ги, че ще направят един ритуал с тебе и ти ще бъдеш жив и здрав и цял живот няма да поведваш. А то е лъжа. Влиза един дявол в тебе и цял живот те мъчи. Това е ритуалът на шамани, на магиотници. Отричат, но трябва да се отричат. По мирния договор. Отричат се. Ако има такива книги, окултни, защото окултизма не може да съществува без литература. Окултиста трябва да има литература. Помагала. И в Сидарка виждаме една принцеса с малка корона. Тя много ходи и свидетелства, предава се на Бога, Бог да я върши. Искам да дам едно свидетелство. Вчера влизам в методистката църква и гледам пред амбона свободно място. А пред пианото имаше барабани електрически. Е, няма ги вече, благодаря на Бога, аз се молих. Едните механичните изчезнаха преди години, сега изчезнаха и тия. Понеже съпругата на пастора беше барабанистка, ама тя гледа сега дете. Дано да не ги върна. Няма ги. Няма ги, благодаря на Бога. Има ли друг някой? Има, има. Петре, като се за синовете на сестрата, нали, за дрехите. Една жаба виждам. Жаба, малка жаба, скача. И оп, в един момент срещу малката жаба застана голема жаба за нейните синове. Същото е. Без така. Жабата е символ на лъжливо учение, на окултно учение. Реми са нещо от там. Сега вчера една жена ми се попади горката, плаче. За 4-4 минути говорихме по телефона. Тя не мога да се спре. Идва някакъв чужденец, красавец, тя хубавица, женят се в Канада, по Мексико, по разни там шамани, правили си разни ритуали, като я нападнат дяволите и бесовете, и сега се е прибрала и нема изцеление, това германец я е зарезал и тя паника. И какво да прави? Младежи, момичета, не им вярвайте на тия хитрици, ще те вода в Америка, ще, и какво като те води, и като те върне на товарена, друга една па в Швейцария, я водиха там, тук некъде живееше до Димитър Петков, целия дом е натоварен. Натоварен са е, защото отиват без да знаят. Отиваме при хора с енергия. Ама се съгласяват. Съгласяват се. Защото ги лъжат. Те... Той е лукавия, това му е професия. На лукавия, това му е професия, да лъже. Това е професия да лъже и да ги мами. Ето, сестра ми не е вярвала, обаче викат като ученичка да отиде на спиритичен сеанс. И всички ученички, които са участвали, а тя усетих, вика мен, че не ми е работа там. Бягай. Просто че ли Господ вика, бягай. А тия нейни са ученички, де са участвали, имат проблеми. Имат проблеми не само те, а и децата им. И децата им. За... Има ни жени се моли за тази жената от Плевен. Да, Юлия. Юлия и преди това се моли за една друга жена. Питаме. Виждам една жена. А, може би е Надежда. Надежда, да. Една жена, която нещо оправя, като че ли садеше едно дръвче, то едно малко дръвче, зелени листета, като че ли го садеше там, нещо да. Около него се, нали, нещо работи около дръвчето. Еми добре, добре, че сам. И за Йоанна, вижда в сумрак нещо така прави. Тикава, бе, нещо... Какво прави? Защо каже? Нещо прави така. А, така. И аз викам, нали смисъл не виждам. Добре. И след това разбирам, че това е нали, водна костенурка, която плува, обаче беше нали, смисъл като в здрач, в малко, ни светло, ни тъмно и така леко си плува във водата. Леко една костенурка. Ами костенурката е
просто четка, може би, на жабата, значи пак е нещо, има нечисто, нещо. Нещо окултно, нещо нечисто. А да не би нещо. Ние сме говорили, нали, йога, източни там някакви книги, да не имаш дома. Не, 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 не. Нали, преди две седмици изхвърлих две труби, да. Ти казват, не, ами това е с... С разни предмети. Не, физкултур. Да. Това са религии. Не знам, нали, казват, тази костенурка е нещо нечист дух, който се върти. Напълнени, да си е така също. Той е в света и може би... Стига не спаде. Друг, има ли? Няма. Ами, да повършваме, защото ние ще... Благодарим и ти, Господи, и за тази вечер. Вярваме, че тук беше между нас. Чу нашите нужди. Благодарение. Прошение. И сега очакваме, Господи, да чуваме добри вести за изцерени, за утешени, за развързани, за повярвали. Благодарим и ти, Господи. Слава да бъде нищата. Амин. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С нашите домове, с нашите родове, амин. С българските църкви, амин. С църквата на Господ Исус Христос в целия свят. Амин. Господи, смили се за България. Амин. Разпръсни Беелзебулите от България. Амин. Изпрати ангелите си да воюват за България. Амин. Благодари ми ти, Господи. В Твоите ръце се оставя. Поклон на името Ти, Свята Тройца. Един Бог, три лица. Амин. Води се тежка битка. Значи трупове се разхвърлят, ръце... Тежка битка с тия Беелзебули. Молете се за България.